Джули Джеймс, нещо повече от любов. Поредица адвокат и агент на ФБР, книга 4, на Елари, 1. Брук Паркър се приближи до бара на ресторант Брегът, приготвяйки се да си поръча обяд. Барманът обаче я изпревари. Хей, ето я и моята любима клиентка, пилешко тако с допълнително пико 1. Той се усмихна широко. Това е прякорът ми за теб. Да, досетила се бе. Е, наричали са ме изпогадни имена, заяви Брук, докато барманът отиваше към касовия апарат, за да въведе поръчката. Действително беше редовна клиентка и се гордееше с това. Ресторантът се намираше едва на две пресечки от офиса и на самия бряг на езерото, което го правеше съвършеното местенце за бягство в средата на деня. Освен това тук правеха най-страхотните тако с пилешко в Чикаго. Не че беше пристрастна. Е, добре де, може и да беше мъничко пристрастна. Тя подаде 20 доларова банкнота на бармена. Ще взема и едно смути от ягода и манго. О, смути. Днес сме решили да му отпуснем края, а? 20 и няколко годишен, с руса коса и загоряло от слънцето лице, барменът приличаше на наскоро завършил студент, който възнамерява това лято да прекара много време на плажа, играйки волейбол. Той предаде поръчката на Брук в кухнята, а после я погледна. Започвам да си мисля, че би трябвало да науча повече за теб, пилешко тако с допълнително пико. Той и намигна. След като вече близо месец се виждаме всяка седмица. Погледът му се плъзна по ушития и по мярка костюм. Според мен ти си адвокат. Добро предположение. Знаех си. Баз държа, че си една от онези железни дами, които в съдебната зала направо кастрират противника. Брук потисна усмивката си. Всъщност, вероятно не би трябвало да го поставя в неловко положение, ала доста се забавляваше. В действителност не съм от юристите, които се явяват в съда. Тя реши да му даде жокер. Аз съм главен юрист на една компания в Чикаго. Барманът придоби подобаващо впечатлен вид. Явиш ти. Каква компания? Собственик на ресторанти и барове. Какво съвпадение? И двамата сме в ресторантьорския бизнес. Той подпря лакти на бара и отправи жарък, секси поглед, който вероятно му носеше солидни бакшиши от женската клиентела. Това е съдба. Или пък не. Брук повдигна вежди. Позволено ли е да флиртуваш с клиентите? Той отмина забележката и с самоуверена усмивка. Най-вероятно не. Ала за теб. Пилешко тако с допълнително пико, съм готов да наруша правилата. Гледай само да не ме натопиш пред онези сухари от корпоративния отдел. Брук трябваше да прехапе устни, за да скрие усмивката си. Е, сега вече определено не можеше да го светне как стоят нещата. И в този миг някой я повика по име. Смятаме да се скатаем от работа този следобед, а, госпожице Паркър? Брук се обърна и видя Кърт МакГрегър, един от управителите на Брегът. За съжаление, не. Измъкнах се само за кратка почивка. Кърт махна към бармена. Надявам се, че Райан се държи добре. Райан е просто очарователен, увери го тя. Барманът посочи с пръст между тях двамата. Познавате ли се? Кърт се засмя. И така би могло да се каже. Райан, това е Брук Паркър от корпоративния отдел. Тя е главният юрист на Стърлинг. Усмивката върху лицето на бармена замръзна, изместена от израз на паника. О, мамка му! Стърлинг Ресторантс? Онези, за които работя? Точно те, потвърди Брук. Барманът изглеждаше така, сякаш беше глътнал насекомо. Току-що ви нарекох сухар. Действително. Както и кастрираща желязна дама. Моля ви, не ме уволнявайте, прошепна той. Брук се престори, че го обмисля. Идеята е доста примамлива. Ала за да уволниш някого, е нужна цял куп бумащина. Определено не е нещо, с което ми се занимава в петък след обед. Мисля да го отложа за понеделник. Тя видя как очите му се разшириха. Шегувам се, Райан. Барманът се изпъна, видимо облегчен, че му се е разминало. Добра идея. Поръчката за пилешко так. Госпожица Паркър пристига и сега. С тези думи той се втурна в кухнята. След като барманът изчезна, Кърт се обърна към нея. Окей, сериозно. Искаш ли да го уволня? Не, не. Той винаги ми слага допълнително пико. Определено трябва да го задържим. Кърт се засмя и махна към терасата. Ще поостанеш ли?
Сигурен съм, че ще успея да ти уредя маса с изглед към езерото, ако искаш да хапнеш тук. Изкушена от предложението му, Брук погледна към масите на слънчевата тераса, скрити под големи чадъри. Беше прекрасен юнски ден и изгледът от терасата несъмнено бе един от най-красивите в Чикаго. Небостъргачи се издигаха величествено на фона на проблясващата синева на езерото Мичиган. Днес обаче дългът я зовеше. Всъщност дългът я зовеше всеки ден. Дългът имаше номера и в списъка си за бързо избиране. Ще ми се да можех, обаче ме чака конферентен разговор след. Брук си погледна часовника. Олеле, след 20 минути. Барманът Райан се показа от кухнята, носейки храната й, увита за вкъщи, и чаша с смути. Остави ги смутено на бара пред Брук и побърза да се изнесе. Този конферентен разговор случайно да има нещо общо с Staples Center. Попита Кърт лукаво, след като Райан изчезна. Лицето на Брук си остана непроницаемо. Не мога нито да потвърдя, нито да отрека подготвянето на подобна сделка. Прозвуча като казано от истински адвокат. Брук взе поръчката си и като му намигна, се отправи към вратата. Винаги. Звезда, звезда, звезда. Брук прекоси енергично двете пресечки между плажа и елегантната 8-етажна сграда на Мичиган Авеню, където се помещаваха офисите на корпоративния отдел на Стърлинг. С смути и таков ръка, тя бутна въртящата се врата и помаха на Мак, пенсионирания полицай зад бюрото на охраната, докато прекосяваше фоайето и отиваше към асансьорите. Когато 2 години по-рано Иан Стърлинг, главен изпълнителен директор на Стърлинг Ресторантс, и бе предложил да се присъедини към екипа му като главен юрист, той бе напълно откровен за визията и плановете си. Беше започнал с един единствен ресторант, американско бистро в сърцето на Чикаго, и само за 8 години бе отворил още 6 заведения, като се започнеше от популярно лятно местенце като Брегът, минеше се през ирландски пъп и се стигнеше до Соня, перлата в короната на компанията, която тази година беше спечелила заветните 3 звезди в класацията на Мишлен. Много ресторантьори биха се задоволили с това, но не и Иан Стърлинг. Той бе амбициозен и агресивен, и имаше планове. Големи планове. Приятел на негов приятел познаваше собственика на Чикаго Къбс 2 и Ян бе успял да го убеди да ангажира Стърлинг ресторант за осигуряването на храната и напитките за стадиона, Ригли Филд. Ако решиш да приемеш поста, заявил бе той на Брук, когато официално и бе предложил работата, докато двамата вечеряха в Соня, първата ти задача ще бъде сключването на сделката за Ригли Филд. А после? Попитала бе Брук. Ще бъдеш част от екипа, който ще създаде цял отдел за спорт и развлечения в компанията, отвърнал бе той. Игрища. Спортни арени. Стадиони. Брук не можеше да отрече, че бе останала впечатлена от амбицията му. По онова време от 3 години работеше в една кантора и отговаряше за всички извънсъдебни въпроси, касаещи Стърлинг ресторант. Познаваше Ян от няколко години и беше наясно, че той обмисля да наеме юрист за компанията. Не бе осъзнала обаче, че възнамерява да предложи мястото на нея. Не се притесняваш, че имаме 2-5 години опит? Неведнъж съм те виждал в действие, Брук. Ти си корава, когато се налага, и знаеш как да завъртиш главите на мъже с 3 пъти повече опит от теб. Е, да. Макар че се опитвам да не се възползвам твърде често от това. Ян се беше усмихнал широко. Харесвам стила ти. И най-вече харесвам теб. Така че истинският въпрос е, ти смяташ ли, че ще се справиш? Директен въпрос. За щастие, Брук не беше от онези, които говорят с заобикалки, а ентусиазмът и амбицията на Ян бяха заразителни. Това беше възможност да рискува, да се заеме с нова компания, която тепърва щеше да се развива. Така че беше погледнала Ян право в очите и бе заявила. Абсолютно. Защото Брук Паркър беше жена, тръгнала към върха. Беше си го обещала много отдавна. 2 години по-късно изобщо не съжаляваше, задето бе рискувала с Стърлинг. Откакто бе станала част от екипа, дейността на компанията постоянно се разрастваше, най-вече тази на отдела за спорт и развлечения. След като сключиха сделката с Ригли Филд, Брук и другите двама в отбора на мечтите на Ян, вице-президентът по продажбите и вице-президентът, отговарящ за развитието на бизнеса, бяха посветили доста време на ухажването на потенциални клиенти.
и когато подписаха договор, възлагащ им кетеринга в United Center, дома на Чикаго Булс и Блек Хоукс, всички в корпоративния офис на Стърлинг празнуваха така, сякаш беше 1999 година. Няколко месеца по-късно отидоха в Далас, където Брук и двамата вице-президенти бяха дали всичко от себе си и бяха успели да договорят сделка с отбора на Каубойс. Малко след това бяха сключили договори за стадион Доджер. По време на преговорите за Доджер, юристката на другата страна жена, с която Брук се беше сприятелила случайно бе подхвърлила, че е чула да се говори как е Лейрена Къмпани, собственици на Стейплс Сентър, дом на Лос-Анджелис Лейкърс, Клипърс, Кингс и Спаркс, също не били доволни от доставчика си на храна и напитки и се оглеждали за заместник веднага, щом договорът им изтече. Така че отборът мечта бе изковал желязото, докато беше горещо. Ето как, стига да не изскочеше някое усложнение по договора, който Брук трябваше да съгласува окончателно с адвокатите на LA Arena Company, Стърлинг ресторант с много скоро щяха да добавят и Staples Center, най-печелившия спортен център в страната, към списъка си с клиенти. С две думи, бизнесът процъфтяваше. Стърлинг беше вълнуващо, напрегнато, абсолютно изтощаващо място за работа. Е, да, това означаваше дълъг работен ден за Брук, ала тя вярваше в компанията и ролята си в нея. Независимо дали водеше преговори за договор на стойност милиони долари, или разследваше вътрешно оплакване за това, че един от сладкарите им опипвал сервитьорките, в дните й нямаше нито един скучен миг. Тя слезе на третия етаж и пое по коридора, водещ до офисите на Стърлинг. Мина през вратата от матирано стъкло и поздрави рецепционистката. Според часовника на стената все още разполагаше с 15 минути, за да се нахрани, преди конферентния разговор. Предостатъчно време. Върнах се, каза на своята асистентка, Линдзи, която седеше на бюрото пред кабинета й. Дойдоха няколко обаждания, докато те нямаше, съобщи Линдзи. Първото беше от Джастин. Помоли да му звъннеш веднага, щом се прибереш. Това съобщение малко я изненада. Двамата Джастин, наричан още готиния гинеколог, излизаха заедно от около 4 месеца и Брук можеше да преброи на пръстите на едната си ръка колко пъти беше говорила с него от офиса. През деня и двамата бяха толкова заети, че беше по-лесно да му прати имейл или SMS на връщане от работа. О, надявам се, че не се обажда, за да отмени уговорката ни за тази вечер. Имаме резервация в Rustic House, каза Брук, говорейки за един ресторант, за който беше почти невъзможно да намериш свободно място и който не беше част от семейството на Стърлинг. Предател, усмихна се Линдзи и подаде листче, върху което беше написан телефонен номер. Обади се и Кейт Морган от прокуратурата. Това вече наистина привлече вниманието на Брук. Като всички, които следяха местните новини, тя знаеше кой е Кейт Морган. Един от водещите прокурори в Чикаго, той си беше създал име с няколко нашумели случая на корупция във властта, а преди малко повече от година и с историята с прословутия Twitter-терорист, която бе привлякла международното внимание. Имаше репутация на умен, обезоръжаващо чаровен пред съдии и съдебни заседатели и невероятно корав с адвокатите на подсъдимите. Брук нямаше представа какво би могъл да иска от нея. Каза ли за какво става дума? Попита тя. Не. Единствено, че би искал да му се обадиш при първа възможност. Много държеше на това. Неочакваното съобщение от прокуратурата я изпълни със смътно безпокойство. Кейт Морган водеше случаи, които привличаха доста медийно внимание. За каквото и да ставаше дума, това не беше просто обаждане от учтивост. И като главен юрист на Стърлинг Ресторантс, Брук усети, че настръхва. Благодаря, Линдзи. Влезе в кабинета си и затвори вратата зад себе си, опитвайки се да не се стряска твърде много от обаждането на Кейт. Не знаеш какво иска, напомни си тя, така че няма за какво да се притесняваш. За сега. Нито един скучен миг, помисли си отново, докато се настаняваше зад бюрото и развиваше едното тако. Вършайки две неща едновременно, както обикновено, тя отхапа, докато набираше номера на Джастин, прехвърляйки разговора на високоговорител. Здравей, каза, когато той си вдигна мобилния. Не бях сигурна дали ще можеш да вдигнеш. Съвсем ясно си го представяше, страшно сладък в лекарските си дрехи, не беше никак трудно, защото на няколко пъти го беше виждала с тях късно вечер след смяната му. Излязох за малко от кабинета, отвърна той.
Гинекологичната му практика се намираше на няколко пресечки от офиса на Брук, което беше удобно, ако поискаха да се видят на обяд. Макар че, като се замислеше сега, бяха го направили само веднъж, в самото начало на връзката им. В тона му се долавяха извинителни нотки. Тък му изпратих една пациентка в болницата, за да предизвикат раждане. Има само половин сантиметър разкритие, но бременността е в 41-та седмица, придружена от гестационен диабет. Това е първо раждане, така че може да се окаже дълга нощ. Съжалявам, че се наложи да отменя плановете ни по този начин. Да им се не види на бебетата. Някой трябва да им обясни как стоят нещата с романтичните вечери, отвърна Брук шеговито. Макар да беше разочарована, че няма да го види днес, разбираше, че понякога работата може да развали плановете. Този месец самата тя вече на два пъти бе отменяла срещите им заради спешни случаи, изскочили в офиса в последния момент. Ами, да. Джастин се прокашля, сякаш не беше сигурен за това, което искаше да каже. С теб май доста се разминаваме напоследък. О, готиният гинеколог се беше затъжил за нея. А и беше прав, изминалият месец бе наистина натоварен. Тя беше прекарала близо седмица в Лос-Анджелис, работейки върху сделката за Staples Center, а след това беше затрупана с цял куп неща в офиса. Напоследък като че ли единственото време, в което двамата Джастин бяха свободни, бе между 11 вечерта и 5 сутринта. В такъв случай нека да се видим тази вечер, дори и да не можем да отидем на ресторант, предложи тя. Защо не ми пуснеш SMS, когато приключиш в болницата и не дойдеш у нас? Няма да е преди 2 часа. Знам. Но при положение, че това май е единственото време, в което и двамата сме свободни, нямаме кой знае какъв избор. Да, май наистина така се получава с нас. Опазил Господ да отидем на истинска среща. При звука на раздразнението в гласа му, Брук усети как стомахът ти се свива. Не отново. Тя се опита да заглади нещата. Виж, знам, че напоследък при мен беше истинска лудница с тези две сделки в Лос-Анджелис. Ти си лекар, знаеш как е, и твоят график е също толкова натоварен. Определено беше заела отбранителна позиция и си го отбеляза на ум. Джастин въздъхна. Знам. Тази вечер вината е моя. Следващия път при теб ще изскочи нещо. Говорихме за това, когато започнахме да излизаме. Като се имаше предвид не особено завидната история на връзките й, Брук от самото начало му беше обяснила какви са изискванията на работата й. Имаш право, отвърна той. И честно казано, тогава ми се стори, че съм ударил джакпота. Страхотно е, че никога не се ядосваш, когато съм принуден да разваля плановете ни или пък когато забравя да ти се обадя. И никога не се оплакваш, че не излизаме достатъчно. По дяволите, в някои отношения е като да излизаш с мъж. Е, добре тогава. Нямам нужда да ме ухажват с скъпи вечери, Джастин. Мога да вляза в 8 различни ресторанта в този град и всички служители ще се надпреварват да изпълнят и най-малкото ми желание. Съжалявам, Брук, каза Джастин потиснато. Ала това между нас. Вече не се получава. Харесвам те. Ти си страхотно момиче и имаш страхотни билети за мачовете на Къпс. Обожавам, когато се появи количката с десертите. Е, радваше се, че беше получила висока оценка за наистина важните неща в живота. Но точно в този момент като че ли си отдадена изцяло на кариерата си, в което, не ме разбирай погрешно, няма нищо лошо. Само дето аз съм на 34 години. Започвам да мисля за женитба, за деца, нали се сещаш, голямата картина на живота ми. И това, което се опитвам да кажа, е... Не виждам жена като теб в тази картина. Брук примига. Леле. Жена като теб. Думите му я жегнаха. Мамка му, това прозвуча прекалено гадно, каза той. Просто имах предвид, че си толкова независима, а и дори не знам дали искаш да се омъжиш и да имаш деца, и през половината от времето ми се струва, че просто искаш топло тяло, до което да се сгушиш от време на време. Я чакай. Това е негадната версия. Извинявай. Гласът му прозвуча смутено. Просто мисля, че търсим различни неща. Аз искам. Момиче за голямата картина на живота ти, прекъсна го Брук. Разбрахте. Определено не беше нужно да й го обясняват отново. Между тях се възцари неловко мълчание и тя погледна към часовника на телефона си.
Неприятно ми е да го кажа, защото очевидно това е едно от нещата, които ме превръщат в момиче за малката картина, но трябва да затварям. Имам конферентен разговор с цял куп адвокати от Лос-Анджелис, който не може да бъде отложен. Разбирам. Направи онова, което трябва. Довиждане, Брук. Брук затвори и дълго се взира в телефона. Още един рит на камбаната. Това бе третото изкъсване, откакто бе започнала работа в Стърлинг. То като че започваше да става лайтмотив във връзките й, в началото всичко вървеше страхотно, ала след около 4 месеца нещата угасваха безславно. Мъжете излизаха с някаква реч как връзката не била стигнала до следващото ниво или как те искали нещо повече от горещ секс, посред нощ след края на дългия работен ден. Я чакай. Това ти го е казал мъж. Форд, най-добрият ти приятел, бе придобил едновременно шокирано и възмутено изражение, когато двамата се бяха срещнали на питие след скъсване номер 2. Някой с истински пенис. Станаха двама, отвърнала бе Брук, гордостта й бе мъничко наранена, задето отново я бяха зарязали. Не разбирам. Изобщо не ги притискам. Нямам нищо против да им дам всичкото лично пространство, от което се нуждаят, а и сексът е достатъчно добър. Какво повече би могъл да иска някой от твоя пол от една връзка? Бира и царевичен чипс в леглото. Това ли е съветът, който можеш да ми дадеш, мъдрото ти прозрение за мъжката гледна точка? Бира и царевичен чипс в леглото. Форд я беше дарил с широка усмивка. Знаеш, че не ме бива с връзките. Дори връзките на другите. Ако се съдеше по станалото Джастин днес, същото очевидно въжеше и за нея. Не виждам жена като теб в тази картина. Интеркомът избръмча, прекъсвайки мислите й. Джим Шварц, Ерик Келър и Пол Филдинг са на линия, съобщи секретарката й, говорейки за юриста Найлей Рена и двамата външни адвокати, които ги представляваха. Да ви свържа ли? Окей. Време бе за работа, не за самосъжаление. Докато прибираше изстиналото тако в пликчето и посягаше към телефона, Брук забеляза бележката на бюрото си и с закъснение си спомни за обаждането от прокуратурата. Е, на Кейт Морган щеше да му се наложи да почака. Каза на секретарката си да я свърже и придаде жизнерадостно звучене на гласа си. Как са тримата ми любими лос-анджелийски адвокати днес? Попита тя. Както казваха в Холивуд, шоуто трябва да продължи. 2. Кейт се приближи до рецепцията в фоайето и подаде служебната си карта на мъжа от охраната. Кейт Морган, заедно с специален агент Сет Хъксли и специален агент Вон Робъртс, каза, махвайки към двамата костюмирани мъже зад себе си. Тук сме, за да се срещнем с Брук Паркър от Стърлинг Ресторантс. Служителят от охраната посегна към списъка с посетители. Нямаме уговорена среща, обясни Кейт. Пазачът се размърда колебливо, оглеждайки тримата мъже. Кейт зачака най-спокойно, знаейки точно как ще се развият нещата. Както бе научил през 8-те години, откакто работеше като прокурор, малко бяха местата, където един мъж с двама въоръжени агенти на ФБР до себе си не може да проникне. След миг пазачът махна към книгата за посетители върху бюрото от сив мрамор. Ще трябва да се разпишете. Разбира се. Кейт взе химикалката и бързо написа името си. Кейт Морган. Плюс двама. След като остави химикалката на мястото й, забеляза, че пазачът го гледа любопитно. Свикнал бе да го разпознават, мнозина в Чикаго знаеха името му, най-често, заради нашумелите му криминални случаи. Понякога обаче хората го помнеха заради другото, с което беше известен. Пазачът го посочи с пръст. Кейт Морган. Куотърбек за Нортуестърн, нали? Бинго. Аха, отвърна той. Колко време мина от тогава, 12 години? Спомням си последния ти мач. Пазачът се усмихна широко. Не, като Нортуестърн всяка година да стигат до Роузбол 3. Само на теб го дължаха. Кейт отхвърли скромно похвалата. Отбора си го биваше. Имахме страшно добра офензивна линия онази година. Пазачът махна развълнувано с ръка. Последният мач беше невероятен. Навярно един от най-добрите моменти в колежанския футбол, които съм виждал. Жалко, че стана така с рамото ти. Говореше се, че можеш да станеш професионален футболист. Вярно бе. Кейт като нищо би могъл да заиграе футбол професионално, ако един 100-килограмов лайнбекър не го беше съборил грубо на земята половин секунда след като той беше пуснал топката.
Когато се озоваха на земята, цялата тежест на лайнбекъра се бе стоварила върху дясното рамо на Кейт ръката, с която хвърляше и той още тогава бе разбрал, че положението е лошо. Няколко часа по-късно, след като го бяха откарали в спешното отделение, рентгенът беше потвърдил, че има счупена ключица и разкъсване на ротаторния мъншон. Контузия, сложила край на кариерата му, както се беше оказало. Кейт кимна към асансьорите. На кой етаж са Стърлинг? Попита той пазача. А, да. На третия. Офисът им е в северната част на сградата, в дъното на коридора. Кейт му благодари и заедно с двамата федерални агенти се отправиха към асансьора. Агент Робъртс изчака вратите да се затворят, преди да попита. Сигурно отдавна ти е писнало от това. Кейт свира мене. Той е един от онези спортни моменти, за които хората обичат да говорят. Той погледна чашата от Старбъкс в ръката на Вон и нарочно смени темата. Отвори ли ти се друга възможност отново да си покажеш значката пред онази симпатична продавачка? Двамата с Вон се познаваха от 7 години, откакто бяха работили върху първия си съвместен случай, най-обикновен банков обир с един единствен извършител. И двамата за първи път се изправяха пред съдебни заседатели Кейт, като прокурор, а Вон, като свидетел и общо взето, никой от тях нямаше представа какво прави. Все пак подсъдимият беше признат за виновен и те бяха отишли да го отпразнуват, при което бяха прекарали цялата нощ, шегувайки се с пропуските на другия в съдебната зала. От тогава бяха добри приятели. В отговор на въпроса на Кейт, Вон хвърли поглед към агент Хъксли, който от една година му беше партньор в отдела за финансови престъпления. Казал си му за това. Естествено, че му казах. То беше един от най-нескопосаните опити за сваляне, които съм виждал някога. Хъксли извади значката си и се престори навън. Ще платя за това лате с ванилия с картата си от Старбъкс, която, я виж ти, по една случайност се намира точно до значката ми от ФБР. Не беше така. Казах ти, че тя поиска да й покажа значката си. И откъде знаеше, че си агент? Попита Кейт. Може и да съм го споменал в един момент. Вон се ухили невинно. Какво? Мадамите наистина се впечатляват от тази работа. Асансьорът спря на третия етаж. Сигурен съм, че те е сметнала за страшно опасен тип, когато си поръчал лате с ванилия и обезмаслено мляко. Кейт слезе от асансьора и ги поведе към офисите на Стърлинг. На часа атмосферата между тримата мъже стана делова. Как ли ще реагира Брук Паркър според теб? Обърна се Хъксли към Кейт. Е, ако обичаше да се хваща на бас, би се обзаложил, че главният юрист на Стърлинг ще се подразни мъничко от внезапната и неочаквана поява на един прокурор и двама федерални агенти на прага на офиса й. Всъщност, това вероятно бе нещо, на което малцина биха се зарадвали. За съжаление, нямаха никакво време за губене. Разполагаха с не повече от 48 часа, за да организират всичко, така че трябваше да разговаря с Брук Паркър, преди да си е тръгнала от работа за уикенда. Нямаше друг избор, освен да пришпори нещата. След като й обясня как стоят нещата, сигурен съм, че госпожица Паркър ще се съгласи да ни сътрудничи. Хъксли повдигна вежди. А ако откаже? Ще й обясня отново. Е, да, Кейт си даваше сметка, че онова, което щяха да поискат от госпожица Паркър, бе мъничко. Необичайно. Поради което възнамеряваше да бъде особено любезен по време на тази среща. Така или иначе, изобщо не се съмняваше, че тя ще се съгласи да им съдейства. Част от увереността му се дължеше на факта, че наистина вярваше и може би това бе просто прокурорът-идеалист у него, че разумните, зачитащи законите граждани знаят колко е важно да изпълнят гражданския си дълг, когато се наложи. По-практичната му, циничната страна казваше, че дори неразумните хора са наясно, че е по-добре да не си навличат гнева на щатската прокуратура и ФБР. Кейт бутна стъклената врата с надпис «Стърлинг ресторант» си пристъпи в изискания, модерен офис с подове от крема в мрамор и изобилие от естествена светлина, строяща през френските прозорци. Пред него една рецепционистка седеше очаквателно зад бюро от матирано стъкло. Служителят от охраната в фоайето най-вероятно я беше предупредил за пристигането им. Вие трябва да сте Кейт Морган. Погледът ѝ се плъзна към Хъксли и Робъртс, които го последваха в офиса. А това са плюс двама. Тя вдигна телефона на бюрото си. Ще съобщя на госпожица Паркър, че сте тук.
Кейт кимна. Благодаря. Тримата мъже отидоха в приемното помещение, където Хъксли и Вон се настаниха в два кремави кожени стола. Кейт остана прав, пъхнал небрежно ръце в джобовете на панталона си. Зърнал редица фотографии в рамки на стената, той се приближи и видя, че са интериорни снимки на 8-те ресторанта на Стърлинг. Плъзна поглед по тях, докато не откри снимката, направена в Соня, 5-звездния ресторант на Стърлинг, разположен в същата тази сграда, само един етаж под офисите на компанията. Ако всичко се развиеше по план, именно в този ресторант Кейт щеше да се здобие с последното късче доказателство, от което се нуждаеше, за да притисне един корумпиран политик до стената. Миналата зима Федералното бюро беше получило сигнал, че сенаторът на Илинойс Александърсън взема подкупи срещу политически услуги. С оглед на политически деликатната природа на обвиненията, бюрото беше отнесло въпроса до щатската прокуратура и случаят беше възложен на Кейт. По време на 5-месечното разследване Кейт и ФБР бяха установили, че информаторът им е прав. Събрали бяха доказателства, че сенатор Сандърсън е получил подкупи на стойност над 600 000 долара в замяна на най-различни незаконни услуги. Подкрепял бе приемането на закони, облагодетелстващи различни корпорации, насочвал бе държавни пари, за да прокара интересите на различни лобисти и се бе опитвал да влияе върху други сенатори и държавни служители. Кейт беше готов да отнесе делото до журито в разширен състав, в мига, в който заедно с ФБР се здобиеха с последното късче доказателство в разследването. Подслушвайки телефоните му, бяха успели да научат, че Сандърсън води преговори с Чарлз Торино, изпълнителен директор на болница Паркпойнт, който бе изключително притеснен, че Паркпойнт е в списъка с болнични заведения, които щатските власти смятат да закрият. По време на разговорите им Торино бе намекнал, че Сандърсън навярно би могъл да намери алтернативно решение, нещо, което би било изгодно и за двамата. Предишната нощ от бюрото бяха засекли друг разговор между Торино и Сандърсън, в който Торино бе предложил да вечерят заедно в ресторант Соня и да обсъдят подробностите на потенциалната им договорка на четири очи. На Кейт му се струваше, че знае точно каква е тази потенциална договорка, която сенаторът и болничният директор възнамеряваха да обсъдят по време на вечерята в неделя. И искаше да чуе този разговор със собствените си уши. Един човек, Брук Паркър, би могъл да му помогне за това. Вон стана и се приближи до него, за да разгледа снимката от вътрешността на Соня. Хубав ресторант. На място като това не може да няма охранителни камери. Говореше тихо, така че рецепционистката да не ги чуе. Кейт знаеше на къде би агентът. Би било страхотно, ако успеем да запишем срещата на видео. Дори и най-лицемерният политик не би могъл да се измъкне, ако го снимаха как приема подкуп. Вон се замисли. Зависи къде са камерите. Ще трябва да попитаме юристката им. Ако изобщо се появи. Кейт си погледна часовника и видя, че Брук Паркър ги бе накарала да я чакат 10 минути. За нейн късмет, той бе решил да бъде особено очарователен и любезен, в противен случай щеше да каже на Вон да извади значката си, за да накара да ги приемат незабавно. В този миг чу как Вон измърмори тихичко. Човече, ако решим да се правим на добро ченге лошо ченге, определено искам този път аз да съм доброто ченге. Долови одобрителните нотки в гласа на приятеля си, Кейт се обърна и за първи път видя Брук Паркър. Хе-ме-ме. Облечена в впита сива пола, кремава копринена риза и страхотни черни обувки, тя мина самоуверено по край бюрото на рецепционистката. Косата й, прибрана на изискан кок, беше с цвета на тъмно злато, а поразително красивите и светло-зелени очи бяха приковани в Кейт, докато се приближаваше към него. Господин Морган, топло каза тя и му подаде ръка. Можех да ви спестя разкарването до тук. Току-що приключих един 3-часов конферентен разговор и вие бяхте следващият в списъка ми с задачи. Няма проблем, отвърна Кейт, също толкова любезно, докато поемаше протегнатата й ръка. Всъщност е по-добре да се видим наживо. Той махна с ръка към Вон и Хъксли, които се бяха приближили, видимо нетърпеливи да се запознаят с госпожица Брук Паркър от Стърлинг ресторант с невероятните зелени очи. Специален агент Робъртс и специален агент Хъксли от Федералното бюро за разследване. Ако е удобно, бихме искали да ни отделите няколко минути. Тя се здрави с двамата агенти, без дори да трепне при искането му. Разбира се.
Ако ме последвате, можем да разговаряме в кабинета ми. И тя ги поведе по край бюрото на рецепционистката, към един ъглов офис в дъното на коридора. Заповядайте, покани ги, застанала на прага, махвайки им с ръка да влязат. Кейт пристъпи в стаята и на часа усети как го обзема кабинетна завист. В средата на офиса стоеше голямо махагоново бюро, от двете страни на което имаше етажерки от същото дърво. Тъй като беше ъглов офис, две от стените бяха заети от френски прозорци с изглед към Мичиган Авеню и изкрящите сини води на езерото отвъд него. Хубав изглед, отбеляза Кейт, докато се настаняваше в един от столовете пред бюрото. Вон си донесе стол от малката мраморна масичка в ъгъла и седна от дясната му страна, а Хъксли се настани отляво. Благодаря. Брук затвори вратата на офиса и като седна зад впечатляващото си бюро срещу тримата мъже, скръсти ръце. Е, господин Морган, сега, когато останахме само четиримата, можем да оставим любезностите на страна. Очевидно искахте да демонстрирате нещо, появявайки се в офиса ми заедно с двама федерални агенти. За каквото и да става дума, досещам се, че е нещо спешно. Някакъв проблем с Стърлинг ресторант? Попита тя направо. По дяволите, Кейт едва бе успял да се настани удобно в стола, когато тя му изстреля всичко това. Не че не беше права, действително беше искал да демонстрира нещо. Би могъл да помоли само един от агентите да го придружи, ала бе преценил, че ако доведе и двамата, ще подчертае спешността, така да се каже, на случая. Би могло да се каже също така, че демонстрираше силата си. Времето, с което разполагаше в тази операция, изтичаше и той не се боеше да използва прокурорската си власт, за да ускори нещата. Така че отговори на въпроса на Брук също толкова директно. Няма никакъв проблем с Стърлинг ресторант. По лицето й пробяга облегчение. А после тя наклони глава настрани, сякаш току-що й беше хрумнало нещо. Да не би аз да съм загазила. Имаше нещо в начина, по който беше връхлетяла като ураган с страхотните си обувки и властно държание, от което Кейт не можа да се въздържи да не се пошегува. Не знам, отвърна той, повдигайки вежди. Има ли нещо, което бихте искали да ни кажете, госпожице Паркър? Тя го изгледа сурово. Хе-ме, май трябваше да положи по-голямо усилие да се въздържи. Имах дълъг ден, господин Морган, заяви тя. Какво ще кажете да си спестим прокурорските шегички? Но това е любимата ми част. Брук въздъхна. Е, до тук беше с предложението ми. Кейт потисна усмивката си и реши да прескочи останалата част от любезностите, които без друго не вървяха особено добре и да говори по същество. Тук сме, защото се нуждаем от помощта ви. Това я изненада. Помощта ми. Успокоила се, че никой от Стърлинг ресторант нямаше да бъде извлечен от офиса с белезници, тя се поотпусна, макар че в гласа и все така се долавяха предпазливи нотки. Е, добре. Кажете с какво мога да ви помогна. Тази неделя двама мъже ще вечерят в Соня, обясни Кейт. Очакваме разговорът им да засяга наше разследване и с ваше съдействие бихме искали да чуем този разговор. Брук придоби объркано изражение. Не съм сигурна, че разбирам. Искаме да поставим подслушвателно устройство на масата им, каза Кейт простичко. О! Крайчетата на устните й се извиха развеселено. Мислех, че правите такива неща само по филмите. Ние сме от ФБР, госпожице Паркър, обади се Вон. Пълни сме с най-различни трикове. Разбира се. И как точно ще направите този трик, ако се съглася да ви помогна? Вон и Хъксли отговаряха за техническата страна на операцията, но когато си имаха работа с юристи, обикновено Кейт решаваше как да постъпят. Той кимна и Вон заобяснява, привеждайки се напред в стола си. Ще трябва да ни осигурите достъп до ресторанта, когато е затворен. Ще поставим микрофона под масата, нищо, което клиентите или сервитьорите ви биха могли да забележат. А после, в неделя вечерта, просто ще се погрижите обектите да бъдат настанени именно на тази маса. Освен това бихме искали да разположим двама федерални агенти на една от съседните маси, просто за да сме сигурни, че всичко ще мине гладко, добави Хъксли. Аз ще се погрижа за това, заедно с жена агент. Ще изглеждаме като обикновена двойка на среща. Никой никога няма да разбере. Брук ги зяпна за миг. Ама вие наистина говорите сериозно. Напълно, увери я Вон.
като част от някакво загадъчно разследване, искате да сложите подслушвателно устройство на една от масите в Соня, вероятно най-престижния ресторант в Чикаго, а после искате аз, главният юрист на компанията, да се погрижа тези обекти, които, предполагам, са замесени в нещо съмнително да бъдат настанени на същата маса. Кейт, Вон и Хъксли се спогледаха. Да, в общи линии беше това. Хъксли вдигна пръст. А, и още нещо. Трябва да се погрижите аз и жената агент под прикритие, да бъдем на една от съседните маси. Аха. Определено не бихме искали да пропуснем тази част. Най-трудното ще бъде да настаните двамата обекти на масата с микрофона, добави Вон. Ще се наложи да кажете на салонната управителка къде да ги сложи да седнат, но без да й обяснявате защо. Операцията трябва да остане в тайна. Издадете ли нещо на неправилния човек, и прикритието ни може да отиде по дяволите. Брук се облегна в стола си и дълго не каза нищо. Това е наистина сериозно искане за... Тя си погледна часовника, 4:30 в петък след обед, не мислите ли? Кейт усети, че е време отново да се включи в разговора. Извиняваме се за неудобството, госпожице Паркър. Едва снощи научихме за тази възможност. Макар че, държа да отбележа, опитах да се свържа с вас по-рано днес. Погледът ти се обърна към него и от проницателния блясък в очите и Кейт разбра, че участието на Хъксли и Вон в обсъждането беше до тук. От сега нататък двамата с Брук Паркър щяха да си мерят юридическите сили. Щом така искаше. 3. Имате ли съдебна заповед? Попита Брук. Не. Седнал на среща й, с двама федерални агенти от двете си страни, Кейт като че ли изобщо не се безпокоеше за подобни незначителни подробности. Мога обаче да получа такава, ако се налага. От самоуверения му тон Брук се досети, че щатският прокурор Кейт Морган е свикнал да получава онова, което иска. Определено изглеждаше така, с силната си челюст, тъмнокестенявата коса, атлетичната фигура и кобалтово-сините очи. Беше невероятно привлекателен, би трябвало да е сляпа, за да не го забележи и това несъмнено му помагаше както в съдебната зала, така и извън нея. Вероятно няма да ви е трудно да убедите някой съдия да ви разреши да поставите подслушвателни устройства в ресторанта, съгласи се тя. Ала въпреки това ще се нуждаете от някое вътрешно лице, което да се погрижи обектите ви да седнат на правилната маса. Така е, призна Кейт. Ще ни бъде наистина трудно да го направим без вашето съдействие. Поне това можеше да си признае. Преди дори да си помисля да приема, трябва да знам кой е обектът ви и за какво е разследван. Кейт поклати глава. Боя се, че характерът на разследването е конфиденциален. Що се отнася до самоличността на обекта, след като получим съгласието ви да ни съдействате, ще ви предоставим тази информация в подходящия момент, така че да знаете кой трябва да бъде настанен на масата с микрофона. За Брук обаче това не подлежеше на обсъждане. Работата ми е да защитавам интересите на Стърлинг, господин Морган, и това включва безопасността на служителите и клиентите на компанията. Напълно е възможно човекът, когато преследвате, да е мафиотски бос или наркобарон, или някакъв друг опасен престъпник. Ами ако тези мъже открият, че масата се подслушва? Ами ако разпознаят агент Хъксли и неговата дама, извадят оръжия и открият огън? Можете ли да си представите на каква отговорност бих изложила компанията, ако някой пострада? Аз съм имала предварителна информация, че в един от ресторантите ни се планира провеждането на опасна операция. Кейт помисли над думите й. Не мога да разкрия характера на разследването ни, заяви той най-сетне. Но мога да ви уверя, че никой от двамата мъже, които ще бъдат в Соня в неделя вечерта, не представлява опасност. Никой няма да извади оръжие и да открие огън насред ресторанта ви. Това не е дивият запад. Все още бих искала да науча имената. Сините му очи срещнаха нейните непоколебимо. Не отстъпвате лесно, госпожице Паркър. Не бих се справила с работата си, ако беше иначе. Хе-ме. Кейт се протегна в стола си, невероятно красив и изглеждащ досущ, като преуспял юрист в ушития си по мярка тъмносин костюм. При обикновени обстоятелства, това би бил моментът, в който ви дръпвам една строга реч как, ако разкриете каквото и да било от поверителната информация, която се каня да споделя с вас, бихте могли да бъдете подведена под отговорност за възпрепятстване на правосъдието. Той отправи ослепителна усмивка.
За щастие, тъй като сте юрист и очевидно сте наясно с това, можем да го прескочим. Което е добре, защото тази част от разговора може да стане адски неловка. Може би беше, защото Брук имаше гаден ден. Току-що беше зарязана от готиния гинеколог, прекарала бе 3 часа на телефона, спорейки с адвокатите на Staples Center за всяка незначителна подробност от договора, и всичко това, само след 2 жалки хапки пилешко такой разтопено смути от ягода и манго. Беше уморена, гладна и допреди 10 минути с нетърпение бе очаквала първата неделя от доста време насам, в която не се налагаше да работи. Така че, да, вероятно беше особено кисела по причини, които нямаха нищо общо с никой от хората пред нея. Ала Кейт Морган сериозно започваше да я дразни. Дошъл бе тук, в нейния офис, за да поиска нейната помощ. А сега я заплашваше с обвинения във възпрепятстване на правосъдието. А най-дразнещото бе, че го правеше с усмивка. Така че тя му го върна. Много мило от ваша страна, господин Морган. Защото в отговор на вашата строга реч, аз също щях да ви дръпна такава и да ви обясня къде точно федералните прокурори, идващи в офиса ми, за да искат съдействие, могат да си заврат заплахите за обвинения във възпрепятстване на правосъдието. Брук се усмихна очарователно. Толкова се радвам, че можем да избегнем тези неприятни обяснения. Какво облегчение! Въпреки че вниманието й беше насочено към Кейт, с крайчето на окото си видя как агент Хъксли и агент Робърт подлеждат към тавана, опитвайки се да скрият усмивките си. За миг Кейт като че ли беше хванат неподготвен, за първи път, откакто беше дошъл в офиса й, а после в очите му припламна нещо съвсем различно. Развеселеност, може би? Това още повече я подразни. Имате право, госпожице Паркър. Той плесна с ръце и продължи. Е, добре. Ето какво мога да ви кажа. Резервацията е за 7:30, под името Чарлз Торино. Чарлз Торино. Не, Брук нямаше представа кой е той. Ще ви спестя търсенето в Google, каза Кейт, сякаш прочел мислите й. Той е изпълнителен директор на една болница тук в Чикаго. А другият мъж? Сенатор Александърсън. Сега вече започна да разбира за какво беше цялата тази шумотевица. Съдейки по късчетата информация, с които разполагаше специалните агенти от отдела за финансови престъпления, това, че по-рано Кейт беше водил няколко значими случая на корупция, Брук се досети, че щатът Илинойс си имаше работа с поредния корумпиран политик. На това можеше да отговори само по един начин. Мога да ви осигуря достъп до Соня в 7 сутринта в неделя. Давам си сметка, че е рано, но част от служителите в кухнята пристигат около 10 часа, когато започват доставките за деня. Несъмнено ще искате да сте приключили до тогава. Напълно ни устройва, увери Явон, видимо доволен от предложението й. След 7 години работа в ФБР, 7 часа сутринта е равносилно на излежаване в леглото. Според мен вече можеш да престанеш да й напомняш, че работиш за ФБР, измърмори Хъксли под носа си. Тя вече го разбра. Брук се мъчеше да потисне усмивката си, мислейки си, че май доста харесва тези двама специални агенти, когато господин възпрепятстване на правосъдието реши, че трябва да се обади. Ами останалата част от уговорката. Брук го погледна. Да се погрижа Торино, Сандерсън и агентите под прикритие да получат правилните маси, имате предвид? Тя свира мене. Ще обясня на салонната управителка точно къде искам да бъдат настанени тези гости. Сигурна съм, че ще се поучуди, но няма да каже нищо. Изглеждате адски сигурна в това. Аз съм главният юрист на тази компания, господин Морган. Ако помоля някой служител да запази нещо в тайна, той ще го направи. Така или иначе, възнамерявам да бъда в ресторанта в неделя вечер, за да съм сигурна, че няма да има никакви проблеми. Благодаря ви, каза Кейт. От името както на щатската прокуратура, така и на Федералното бюро, позволете ми да ви кажа колко много оценяваме съдействието ви. Няма защо. Брук задържа погледа му, за да подчертае значимостта на следващите си думи. И се надявам щатската прокуратура да не забрави благодарността си, ако някога Стърлинг ресторант на свой ред се нуждае от услуга. Кейт наведе глава на една страна. Каква услуга? Брук сладко-сладко запрати собствените му думи от по-рано в лицето му. Да кажем, че ще ви предоставя тази информация в подходящия момент.
Тя облегна лакти на бюрото, готова да изгладят всички подробности по предстоящата задача. Е, какво друго ще искате от мен? Попита тя Вони Хъксли. Нищо особено за сега, отвърна Вон. Когато отидем в ресторанта в неделя сутринта, може би ще имаме още въпроси, но ще трябва да поставим подслушвателно устройство само на една маса. Нищо работа за ФБР. Той се разсмя, когато Хъксли вдигна ръце, сякаш не вярва на ушите си. Хайде де, това го казах само за теб. А после си спомни още нещо. Всъщност имам един въпрос. В ресторанта има ли охранителни камери? Въпреки че не беше запозната с ресторантите така, както би бил управителят им, Брук знаеше отговора на този въпрос. Миналата зима камерите бяха ловили един от барманите да краде детайлите на кредитните карти на клиентите и след като го уволниха, бяха предали записа на полицията. Да, има. Предполагам, че ще искате да запишете срещата между сенатор Сандерсън и Торино. Както казват, картината струва повече от 1000 думи, отвърна Вон. Охранителните камери в ресторанта обикновено са обърнати към бара и към входа, ала мога да помоля началника на охраната ни да се погрижи една от камерите да гледа към масата, която си изберете. Той също вероятно ще има някои въпроси, но аз ще се справя. Хъксли и Вон се спогледаха. Това би било съвършено. Хъксли отново се обърна към Брук, а върху лицето му се четяха изненада и благодарност. Благодаря. Брук погледна към Кейт, придобивайки делово изражение. Само още нещо, господин Морган. Ще имам нужда от съдебно разпореждане за видеозаписа. Чиста формалност, нещо, което изискваме винаги когато предаваме каквато и да било собственост на Стърлинг на властите. В гласа на Кейт се долавяха едва забележими сухи нотки, вероятно никак не му беше приятно, че тя бе поела контрол над неговата среща. Имате го. С това срещата можеше да приключи и те се уговориха да се видят в ресторанта в 7 часа сутринта в неделя. Ще предупредя охраната на сградата да ви очаква, така че няма да имате никакви затруднения, обеща Брук, след което ги изпрати до прага на кабинета си, където Хъксли и Вон се ръкуваха с нея и отново и благодариха за съдействието. Кейт поспря на вратата. Ще ви настигна в фоайето, каза той на двамата агенти. Брук изчака те да си тръгнат, преди да се обърне към него. Беше много висок като нищо, беше над 1,90 м, така че тя трябваше да отметне глава назад, за да задържи погледа му. Да не възнамерявате да ме заплашвате с още федерални обвинения, господин Морган? Той дойде по-близо до нея. Знаехте, че ще се съгласите да ни сътрудничите от самото начало, нали? Всъщност, да. Или поне от мига, в който бе разбрала, че компанията й не е загазила. И адвокатът, и бизнесдамата в нея знаеха, че не се отказва току-така нито на щатската прокуратура, нито на ФБР. Кейт Морган може и да я беше подразнил, ала той несъмнено разполагаше с власт в този град. Изкарвам си прехраната, водейки преговори за сделки на стойност милиони долари, отвърна тя. Вие може и да имате вашите съдебни заповеди и строги речи, ала аз не съм напълно начинаеща в преговорите. Единственото, което исках в замяна, бе признание за услугата, която Стърлинг ресторант справи на щатската прокуратура. Кейт скръсти ръце на гърдите си и сакото му се набръчка около широките му рамене. Държа да отбележа, че не помня да съм приемал, че ви дължим услуга. Но не го и отхвърлихте. Кейт я изгледа продължително. Не мога да реша дали сте дразнещо самоуверена, или просто. Той като че ли помисли за миг, а после свира мене. Не, не се сещам за нищо друго. Само дразнеща. И сякаш това решаваше въпроса, той се обърна да си върви. Ще се видим рано-рано в неделя, Брук Паркър. А после излезе от офиса и точно толкова самоуверено, колкото беше влязъл. Крайно дразнещо. 4. Е, според мен, това беше наистина продуктивна. Стига Брук действително да успее да убеди салонната управителка да ги настани на правилната маса, всичко би трябвало да мине без засечки, съгласи се Хъксли със своя партньор, докато тримата мъже прекусяваха паркинга. Кейт се насочи към мястото до шофьора на Рейндж Ровера на Хъксли. Очевидно вече беше Брук. Нищо чудно, при положение че тя напълно беше опитомила двамата агенти. Тримата се качиха в джипа и докато Хъксли палеше двигателя, Вон се обади от задната седалка, продължавайки с хвалбите по адрес на Брук Паркър, преливащата от сарказъм главна юристка на Стърлинг Ресторантс.
Хареса ми, когато предложи да обърнат камерата към масата на Сандерсън. Сам щях да го поискам, но е страхотно, че ни помага толкова охотно. Кейт потисна порива да направи физиономия. Окей, тя беше сексапилна. Все тая. И достатъчно приятна с онези, които не я заплашваха с обвинение във възпрепятстване на правосъдието. Голяма работа. Само ако с всички юристи се работеше толкова леко, подхвърли Хъксли. Щеше да ни бъде много по-лесно. Така си е, съгласи се Вон. В колата се възцари мълчание. Макар че теб май не те хареса особено, Морган, отбеляза Вон замислено. Да, той също го беше забелязал. Все някой трябваше да бъде лошото, че ги очевидно нямаше да е един от вас. Честно казано, не бе и очаквал агентите да изберат тази роля. Брук Паркър не беше свидетел или заподозрян, обръщаха се към нея в качеството и на юрист на Стърлинг. Което означаваше, че той отговаря за нея. Трябваше обаче да и го признае, малко бяха тези, които имаха смелостта на практика да заявят на един щатски прокурор да им целуне задника с точната комбинация между сарказъм и чар. Беше накарала дори Хъксли и Вон да се усмихнат. Изменници. Да разбирам ли, че няма да и поискаш телефонния номер, когато приключим с всичко това? Попита Вон. Как ли пък не? Когато Вон не добави нищо повече, Кейт се обърна в седалката, за да го погледне. Не ми казвай, че говориш сериозно. Е, все някой трябва да го направи. Интелигентна, привлекателна, без венчална халка и никакви снимки на деца или мъж в кабинета. Това е една наистина страхотна и наистина необвързана жена. Вон вдигна отбранително ръце, когато Кейт го стрелна с поглед, който казваше: ама ти сериозно ли? Какво? Сякаш само аз го забелязах. Не се чувствам удобно да обсъждам Брук по този начин, докато тя ни помага в разследването, обади се нравоучително Хъксли от мястото на шофьора. Кейт потисна усмивката си и отново се обърна напред. Ето че пак се започваше. Хъксли беше добър агент, старателен, организиран, спазващ правилата специален агент, с диплома от юридическия факултет на Харвард, винаги безукорно облечен в строг костюм. Пълна противоположност на Вон, който съвсем не държеше да играе по правилата, нерядко можеше да бъде видян с еднодневна брада и смачкан костюм и често изглеждаше така, сякаш току-що излязъл от леглото на някоя непозната жена. Което вероятно си беше самата истина. За никого не беше тайна, че двамата агенти, които работеха заедно от една година, се подлудяват един друг. Те се дрънкаха и се оплакваха един от друг като стара женена двойка, ала Кейт знаеше, че дълбоко в себе си вероятно наистина дълбоко всеки от тях уважава методите на другия. Окей. Да говорим за нещо друго, съгласи се Вон с престорена дружелюбност. Например, за голямата ти среща в неделя вечер, Хъкс, с агент Симс. Кейт видя как устните на Хъксли потръпнаха в усмивка при споменаването на червенокосата агентка. Той обаче отказала се хване на въдицата. Става дума за операция под прикритие, Робъртс. Не за среща. За разлика от теб, аз съм напълно способен да вечерям с една жена, без през цялото време да кроя планове как да я вкарам в леглото си. Хъксли стрелна Кейт с поглед, видимо опитващ се да смени темата. И защо те попита дали ще поискаш телефонния номер на Брук? Да не е станало нещо, Джесика? Мамка му. Можеше да се досети, че Вон ще издаде всичко. Макар че, предположи Кейт, кончината на връзката му, така или иначе, нямаше как да не излезе наяве. Двамата с Хъксли се бяха опознали доста добре, докато работеха по случая с Андерсън през последните 5 месеца и бяха наясно с личния живот на другия. Въпреки това отговорът му беше кратък и неангажиращ. Вече не излизаме заедно. Хъксли го погледна. Съжалявам да го чуя. Имаше ли някаква специална причина? Попита той предпазливо. Определено имаше. Според Джесика проблемът бе, че той е емоционално недостъпен. Беше му го изтърсила миналия петък, докато вечеряха в Сунда, ресторант за суши в Ривърнорд. Току-що бяха приключили с десерта, когато тя бе подхвърлила, че изглежда разсеян, и той беше споменал, че е имал гаден ден в работата. Съдията най-неочаквано беше изключил показанията на един свидетел, който вече се бе признал за виновен и бе сключил с тях споразумение, осигуряващо му по-малка присъда в замяна на пълни показания. Когато обаче бе дошло време да застане на свидетелското място, показанията му изведнъж бяха станали неопределени и уклончиви.
Да, определено беше имал гаден ден. Защо не каза нещо по-рано? Попитала бе Джесика. Понякога свидетелите оправдават очакванията ни, друг път не, свил бе рамене Кейт. Случва се. И незнайно как, тази съвършено безобидна бележка бе довела до големия разговор за това, как той никога не споделял и не говорил с нея за тези неща и как тя имала чувството, че не го познава наистина, въпреки че излизат от 3 месеца, как отвън той изглеждал очарователен и приятен, ала под тази фасада всъщност се криел от всякаква истинска близост и отказвал да допусне когото и да било до себе си. Така, значи, казал бе Кейт, когато Джесика най-сетне бе млъкнала. Напомни ми никога вече да не споменавам, че съм имал гаден ден. Той бе отпил от Манхатана си. Това ли е всичко, което имаш да кажеш? Попитала го бе тя. Да, такъв беше планът. Намираха се насред претъпка на ресторант и Кейт не смяташе, че е нужно да забавляват хората от съседните маси с изреждане на всички доказателства за това, че той е емоционално недоразвит кроманьонец. Ала от упоритото изражение върху лицето на Джесика се бе досетил, че да си тръгне от ресторанта, без да каже нищо повече, е невъзможно. Тя искаше отговори. Пък и истината бе, че имаше нещо, което искаше да каже. Ако трябваше да бъде откровен, не мислеше, че е чак толкова лошо гадже. Възпитан от майка си да уважава жените, той никога не изневеряваше и когато кажеше, че ще се обади на някое момиче, наистина го правеше. Имаше добра работа, хубав апартамент и правеше страхотен денвърски омлет за закуска. Въпреки това се беше наслушал на лекцията за това, как бил емоционално недостъпен от повече от едно бивше гадже. Обикновено просто се извиняваше на жената срещу себе си, задето не й беше дал онова, от което тя се нуждаеше. Ала тази вечер, майната му действително беше имал отвратителен ден, така че като никога реши да зареже обичайните празни приказки и да каже онова, което наистина мислеше. Оставил бе чашата си на масата и се бе привел напред. Много добре. Щом толкова искаш, ето как стоят нещата, аз съм мъж. Общо взето, ние не сме никак сложни. Знам, че на жените им харесва да си мислят, че главите ни са пълни с дълбоки и романтични мисли и тързания, ала в действителност изобщо не е така. Вие, жените, сте многопластови и сложни, и загадъчни, казвате едно, когато всъщност мислите друго, и именно тази неразбираема опаковка ни интригува и плаши, и предизвиква. Ала мъжете не са такива. Каза, че не те допускам вътре, но може би просто не разбираш, че няма вътре. Той се посочи. Всичко е отвън. Аз съм това, което виждаш. По изражението на Джесика си личеше, че не го вярва наистина. Ако искаш да знаеш, говорих за това с приятелките ми. Според тях вероятно имаш страх от отхвърляне. Мисля си, че сигурно има нещо общо с станалото с баща ти. Онова, за което отказваш да говориш. Исусе! Ето как бяха започнали с психоанализата. Според мен човек би трябвало да има баща, за да има проблеми с баща си, сухо бе отбелязал Кейт. А той определено нямаше такъв. Просто един задник, от когото майка му беше забременяла. Джесика го бе изгледала сърдито. Нищо не се случва под повърхността, а как ли пък не? Взела бе чантата си и се бе изправила. Според мен ще е най-добре да не ми се обаждаш повече. Очевидно имаме различни представи за това, какво означава да имаш връзка. За мен той е нещо повече от секси човек, с когото да вечеряш и от време на време да споделиш някоя интересна случка от службата. Става дума за това, да се разкриеш, Кейт. За твое добро се надявам един ден да опиташ какво е. С тези думи тя бе излязла от ресторанта, оставяйки Кейт да си седи сам. Той бе отпил от чашата си, без да обръща внимание на погледите на хората наоколо. Да. Ама че гадост. Звезда, звезда, звезда. Кейт си даде сметка, че Хъксли го гледа и очаква отговора му защо двамата с Джесика бяха скъсали. Решението беше взаимно, каза простичко. Хъксли кимна. Ясно. И тъй като бяха мъже, това беше всичко. Според мен трябва да отпразнуваме днешното благоприятно развитие на събитията с по едно питие, предложи Вон. В неделя вечерта най-сетне ще пипнем сенатор Сандерсън, а на всичкото отгоре, като по някакво чудо, Хъксли има почти среща с привлекателна жена. Е, вярно, жена, на която и плащат да вечеря с него, но нека да не задълбаваме. И всичко това е благодарение на очарователната Брук Паркър. Кейт поклати глава. Стига вече с похвалите.
Тя е просто момиче, Вон. Да разбирам, че няма да имаш нищо против, ако в неделя я поканя да излезем. В миг в главата на Кейт изникнаха две поразително красиви светло-зелени очи. Защото в отговор на вашата строга реч, аз също щях да ви дръпна такава и да ви обясня къде точно федералните прокурори, идващи в офиса ми, за да искат съдействие, могат да си заврат заплахите за обвинения във възпрепятстване на правосъдието. Е, добре де. С тези думи почти бе накарала и него да се усмихне. Ако искаш да я поканиш на среща, когато приключим с всичко това, то си е твоя работа. Поколеба се, отбеляза Вон лукаво. Не съм. Хъксли го погледна от шофьорското място. Всъщност така беше. Определено имаше пауза. Кейт се облегна в седалката си и впери поглед в пътя пред тях, клатайки глава. Естествено, двамата точно сега избраха да се съгласят за нещо. Пет. По-късно същата вечер Брук се отби в апартамента на Форти, когато приятелят ѝ отвори тежката стоманена врата, тя размаха пред очите му три билета за ложата на Стърлинг на Риглифилд. Къпс срещу Сокс. Реших да видя дали с Чарли и Тъкър не искате да отидете, каза тя, макар че вече знаеше в отговора. Нямаше човек в Чикаго, който би отказал безплатни билети за класическото дерби между двата бейсболни отбора на града. Форд грабна билетите. Ложата. И още как. Обожавам, когато докарат количката с десерти. Един от най-големите ми плюсове като приятелка, очевидно, отбеляза Брук, докато влизаше. С отворения си план, голи тухлени стени и високи тавани, апартаментът на Форд беше двойно по-голям от жилището на Брук в един небостъргач в Голд Коуст. Всеки път, щом Форд започнеше да злорадства за това, Брук му излизаше с същите обяснения, които бе поднесла и на родителите си, когато го бе купила, как искала да може да ходи пеша на работа и да е близо до езерото, и като сама жена се чувствала по-сигурна, живеейки в небостъргач с портиер. В действителност, просто и харесваше да бъде близо до забързания ритъм на Мичиган Авеню. Мислех, че ще заведеш готиния гинеколог на мача, подхвърли Форд, влизайки след нея в кухнята. Да не е дежурен тогава. С готиния гинеколог днес скъсахме. Форд отпусна ръце. Какво? Това е третият мъж за 18 месеца. Брук го изгледа свирепо. Добре, че ми каза. В този миг Тъкър и Чарли прекрачиха прага на стъклената врата, водеща към терасата. Съквартиранти на Форд от колежа, те винаги бяха наоколо и като че ли никога нямаха работа за вършене, и с течение на времето Брук ги бе осиновила като приятели. Здрасти, Брук. Форд не каза, че ще идваш. Чарли си взе бира от хладилника и подаде една на Тъкър. Ще дойдеш ли с нас в Firelight? Попита той, говорейки за популярния, лъскав нощен клуб в квартал Gold Coast. Брук поклати глава. Отбих се само за малко. Утре трябва да ставам рано за работа. В събота. Гримасата на Чарли красноречиво говореше колко отвратителна му се струва тази идея. След това махна с бирата към нея. Хей, как вървят нещата с готиния гинеколог? Днес след обед скъса с мен. О, ама че кофти. Той замълча за миг, сякаш се опитваше да измисли още нещо, а после се обърна за помощ към Тъкър. Не ме гледай, рече Тъкър. Аз все още се опитвам да разбера защо двамата с Форд не са се събрали. Няма да го бъде, заявиха Брук и Форд едновременно, навярно за 500-ен път, откакто бяха станали приятели преди повече от 20 години. Форд извади две бутилки Amstel Light от хладилника и подаде едната на Брук. Искаш ли да отидем на мястото и да си поговорим? Брук взе бирата и въпреки всичко, случило се днес, се усмихна при споменаването на любимото им кътче като деца, сенчестия бряг на едно поточе, който двамата бяха кръстили мястото. Не беше най-оригиналното име, ала те бяха едва на 10 години. Защо не? Но мисля, че и едно резюме ще е достатъчно. Общо взето, същата история, както и с предишните двама. Тя последва Форд навън и се настани на едно от канапетата на терасата. Е, какво стана? Попита Форд, сядайки на стола срещу нея. Уловен от топлия ветрец, кичур коса и влезе в очите, така че тя пусна опашката си и я върза наново. Беше се преоблякла, преди да дойде тук, дънките и сандалите й бяха пълна противоположност на обичайните и високи токчета и тесни поли, ала това беше Форд. Не я беше грижа как изглежда пред него от... Ами от край време. Каза, че не съм жена за голямата картина на живота му.
Лицето на Форд придоби гневно изражение. Ама че гаден коментар. Брук му беше благодарна за лоялността. Само че, откакто си бе тръгнала от работа, доста бе мислила и започваше да осъзнава, че май трябва да си извади поука от станалото. Абсолютно. Но това не променя факта, че нещо не се получава с тези мъже. Аз отново и отново влагам месеци от времето си в тези връзки, само за да се озова там, откъдето съм започнала. И знаеш ли какво? Никак не е приятно непрекъснато да се връщам в началото. Може би имаш нужда от план Б, предложи Форд. Да започна да работя по-малко. Брук поклати глава. Точно сега не е възможно. Твърде много неща се случват в отдела за спорт и развлечения, който създаваме в Стърлинг. Всъщност, мислех си, че може би трябва да престанеш да се опитваш да намериш място за романтична връзка в живота си. Особено като се има предвид, че без друго не си падаш чак толкова по тези мъже. Хей, това не е честно. О, извинявай. Готиният гинеколог беше любовта на живота ти. Е, добре. Вероятно не беше. Ала и беше приятно да излиза с тези мъже в свободното си време. Всичките 30 минути на седмица, с които разполагаше. Брук въздъхна и облегна глава на дивана. Според мен трябва да си взема почивка от връзките. При мен сработи. Думите му я накараха да се усмихне. Форд, кралят на несериозните връзки, от години си беше взел почивка от тях. Брук се надяваше, че нейната няма да се проточи чак толкова дълго. Ала след три скъсвания беше време да се изправи очи в очи с фактите, като се имаха предвид изискванията на работата й, точно в този момент в живота й май наистина нямаше място за връзки. И като се замислеше, омръзнало и бе непрекъснато да се чувства така, сякаш трябва да се извинява за това. Работеше много и не го отричаше. Откровено казано, цял живот бе работила здравата и се гордееше докъде бе стигнала благодарение на това. Двамата с Форд бяха израснали в Гленуд, заможно градче близо до Чикаго, излязло сякаш от филм на Джон Хюз с елегантните си, засенчени от дървета улици и големите лъскави къщи с просторни, грижливо поддържани морави. С изключение, разбира се, на онази част, където живееха те с Форд, която бе малко по-скромна. Всъщност, доста по-скромна. Наречено квадратите, тъй като всяка сграда съдържаше 4 жилища, родното място на Брук се смяташе за скрита перла, тъй като предлагаше доста изгодни жилища в близост до училищата на Гленуд, които редовно водеха класациите в щата. Родителите на Брук, месар и възпитателка в ясли, бяха решили да напуснат Чикаго, след като държавното училище, което Брук посещаваше, бе паднало в последната четвърт на класацията на учебните заведения в Илинойс. Брук от край време се представяше отлично в училище, от край време искаше да се представя отлично и честно казано, в държавното училище в Чикаго никак не беше трудно да е между първите. Всичко това се беше променило, след като се преместиха в Гленуд. В Гленуд децата имаха частни учители, както и бавачки и майки, които не работеха и можеха да им помагат с проектите им за училище. Съучениците и ходеха на пиано и танци и вземаха всевъзможни други уроци от най-добрите преподаватели в региона, а през лятото участваха в програми на разменни начала и учеха езици като немски и японски. В гимназията нещата станаха още по-шантави. Чуваше истории за родители, които плащали на най-добрите учители в училището, за да работят с децата им през лятната ваканция, и във втори курс всички ученици и родители вече мислеха за колежи и за това, че учебни заведения като Харвард и Йейл най-вероятно ще приемат само 2-3 кандидати от Гленуд, както преподавателите им повтаряха непрекъснато, независимо колко бяха надарени. Брук бързо осъзна, че в много отношения не е в състояние да се мери с далеч по-заможните си съученици. Родителите й не можеха да си позволят частен учител или цял куп уроци, които биха изглеждали добре в документите и за кандидатстване в колеж. Всъщност, понякога едва успяваха да платят вноските за ипотеката на жилището им. И за разлика от много други ученици, нейните родители нямаха връзки във водещите университети, нито имаше бивш възпитаник на някое престижно учебно заведение в семейството, който би могъл да побутне нещата в правилната посока. Което означаваше, че ако Брук искаше да има шанс за някое от местата на върха, трябваше да го направи по другия начин. Като си скъса задника от работа. В резултат на това беше учила здравата.
Родителите й бяха дали възможността да посещава една от най-добрите гимназии в щата и тя бе твърдо решена да извлече възможно най-много от това. За щастие, усилията й бяха възнаградени и тя до ден днешен помнеше гордостта върху лицата на родителите си, когато бе получила потвърждение, че е приета в Чикагския университет. Онова, което я бе поразило още повече, бе гордостта, която изпитваше самата тя, знаейки, че го бе постигнала единствено благодарение на себе си. Тя беше амбициозна и тази гордост, това усещане за постижение, я бе тласнало да се справи също толкова добре и в университета. Докато се дипломира в юридическия факултет и започне кариерата си, то се бе превърнало в част от нея. Каквото и да правеше, Брук винаги даваше 110% от себе си и когато ставаше дума за кариерата й, познаваше само една скорост – пълна газ. И тъй като наистина й харесваше да работи в Стърлинг ресторант, това не й тежеше. Трите й бивши гаджета, от друга страна, очевидно далеч не бяха очаровани от положението. «Знаеш ли, не съм сигурна, че усещам подобаващо ниво на съчувствие в теб», заяви тя на Форд. Според мен току-що зарязаната се нуждае от малко повече утешаване. Ако беше жена и ти кажех, че току-що съм била зарязана за трети път в рамките на 18 месеца, до сега вече да сме започнали да се наливаме с лимонови мартините и да се убеждаваме една друга как не се нуждаем от мъж в живота си, за да се чувстваме цели. След което щяхме да изгледаме тетрадката и да точим лиги по Райан Гослинг. Форд я дари с усмивка, протягайки ръка върху гърба на стола си. Съжалявам, бейби. Когато са раздавали най-добрите приятели, ти си изтеглила клечката и пенис. Което означава, никакъв Райан Гослинг. Такъв ми бил късметът, измърмори тя. Двамата се загледаха към нощния град и между тях се възцари приятно мълчание. Случва ли ти се да погледнеш всичко това, Форд посочи изгледа, и да се зачудиш как стигнахме до тук. Брук се усмихна. Не е зле за две хлапета от квадратите. Съжаляваш ли за нещо? Брук усети, че я пита сериозно, така че се замисли над отговора. За нищичко. Тогава майната им на всички онези мъже, заяви Форд. Ако за тях няма място в голямата картина на твоя живот, значи, не са си стрували. Брук обърна очи към своя приятел. Понякога, въпреки че имаше пенис, той знаеше точно какво да каже. Благодаря ти. Той и намигна. Винаги, бейби. Чарли отвори плъзгащата се врата и подаде глава на терасата. Безопасно ли е стък да дойдем при вас? Не бихме искали да ви прекъснем, ако се натискате или нещо такова. Брук и Форд поклатиха глави. 501 пъти. Все така няма да го бъде, отговориха те в унисон. 6. Точно в 7 сутринта в неделя Кейт, Вон и Хъксли поеха с асансьора към Соня. Бюрото на салонната управителка, изработено от тъмен махагон, стоеше празно пред двукрила врата от матирано стъкло. Врата, която беше отворена. Предполагам, че това е покана да влезем, каза Кейт и пристъпи в ресторанта, оглеждайки се предпазливо наоколо. Чувал бе страхотни неща за него, ала никога не бе идвал. Запазената марка на Соня, 8 блюдното меню Табудот, което струваше над $200, го превръщаше в място за специални случаи за човек с заплатата на държавен служител, а никоя от наскорошните му връзки не бе стигнала до това ниво на специалност. Лампите не бяха запалени, ала естествената светлина, строяща през прозорците, разкриваше модерен интериор с тъмни махагонови маси и сепарета и контрастиращи кремави столове. Извито стълбище от стъкло и стомана водеше до втория етаж, цялото място, открил бе Кейт при онлайн проучването си предишната нощ, можеше да побере близо 200 души. През поразителните френски прозорци се откриваше изглед към Мичиган Авеню, хотел Дрейк и езерото, същата гледка, само че в много по-голям мащаб, както и в офиса на Брук. Изведнъж лампите светнаха и мястото вече не изглеждаше толкова празно. Миг по-късно Брук Паркър, с прекрасните зелени очи, саркастичния език и да, секси обувките, се появи от коридора зад бара. Отново бе прибрала златистата си коса в кок и носеше червена пола, черна риза и умопомрачителни червени обувки на високи токчета. В едната си ръка държеше чаша от Старбъкс и изглеждаше точно толкова изискана и професионална, колкото и предишния път. Кейт се зачуди дали не спи с ушитите си по мярка костюми и обувките си с високи токчета. Добро утро, госпожице Паркър, поздравия. Господин Морган, кимна тя. Съжалявам, че ви накарах да ме чакате.
Отнеми няколко минути, докато намеря ключовете за осветлението, обясни тя с непринудена усмивка. Учтива както винаги, отбеляза си Кейт. Въпреки лекото счепкване между тях, и двамата бяха професионалисти, работата си беше работа и тази сутрин имаха да свършат важна задача. Няма нищо. Току-що дойдохме. Брук махна към ресторанта с чашата с кафе. Е, откъде ще започнем? Според мен преди всичко трябва да изберем масата, на която искаме да настаним Сандерсън и Торино. Кейт погледна към Вони Хъксли за потвърждение. Нали така? Двамата агенти кимнаха и тръгнаха наоколо, оглеждайки изучаващо помещението. Хъксли обясни на Брук от каква маса се нуждаят, така че качеството на аудиозаписа да бъде възможно най-добро, маса, която да осигурява известна доза уединение, така че сенатор Сандерсън и Торино да се чувстват достатъчно сигурни, за да говорят открито. Освен това искаха да е по-далеч от шумни места като кухнята и бара. На горния етаж е по-тихо, тъй като е по-далеч от кухнята и от бара, каза Брук. Освен това масите до прозорците са най-добрите места в ресторанта. Бих могла да кажа на салонната управителка, че съм научила, че сенаторът ще вечеря при нас и държа да му дадат маса с хубав изглед, предложи тя. Хъксли кимна. И ние щяхме да предложим нещо такова. Агент Симс и аз ще вечеряме под името Карсън, също ще искаме маса до прозореца. Ако някой попита нещо, кажете им, че сме стари приятели, че планирам специална вечер и съм ви се обадил, за да попитам дали може да ми осигурите маса с романтичен изглед. Имам идея, обади се Вон. Може би тази вечер си решил да й предложиш да се ожените. Бихме могли да ти набавим фалшив годежен пръстен и всичко останало. Агент Симс няма как да откаже, защото така ще се издадете. Хъксли го стрелна ядосано с поглед, но отказа да захапе и отново се обърна към Брук. Как ви се струва всичко това? Брук кимна. Карсън. Стари приятели. Специален случай. Четиримата поеха по стълбището към втория етаж. Хъксли и Вон разговаряха помежду си, избирайки двете маси, които искаха да използват тази вечер, а Брук и Кейт вървяха на няколко крачки след тях. Е, каква е вашата роля във всичко това? Попита Брук. Тази вечер съм просто наблюдател, отвърна Кейт. Ще бъда в минивана отвън, заедно с Вон и техниците, и ще слушам разговора на Сандерсън и Торино. Брук го погледна любопитно. Прокурорите винаги ли вземат толкова дейно участие в разследването на случаите си? Зависи, отвърна Кейт. Някои случаи идват при мен, когато разследването вече е приключило и е направен арест. Ала тъй като работя в отдела за специални обвинения, за мен не е нещо необичайно да се включа и на по-ранен етап. Разследванията ни обикновено засягат по-сложни правни въпроси от някой обикновен арест за трафик на дрога или банков обир и това изисква повече сътрудничество между агентите и мен. А, това ми напомни. Той извади сгънат документ от джоба си и го подаде. Едно съдебно разпореждане, както поискахте. Благодаря. Брук взе листа с свободната си ръка и го отвори. Прочете го внимателно, изглеждайки досущ като изключително прилежен адвокат. Кейт я изчака търпеливо да свърши, а после почака още малко. На тази жена като че ли страшно и харесваше да го кара да чака. Погледна я, докато тя четеше съдебното разпореждане, и нямаше как да не забележи, че изглежда доста сладка, сбърчила съсредоточено чело. Изведнъж тонът му отново стана лекичко заядлив. Странно, как това непрекъснато се случваше, когато беше близо до нея. Може би има нещо, което бихте искали да ви обясня, госпожице Паркър? Две зелени очи го изгледаха яростно над съдебното разпореждане. Или пък бих могъл да ви оставя да си свършите работата. Това вече е добра идея. Потискайки усмивката си при звука на сухия и тон, Кейт се облегна на близката маса и скръсти ръце на гърдите си, докато Брук обърна страницата и продължи да чете. След което отново я обърна и започна от начало. О, я стига. Кейт вдигна ръце. Ама вие наистина ли? Проклетото нещо е само две страници. Търпение, господин Морган. Тя се подсмихна и като сгъна документа, го мушна под мишница. Всичко е наред. Отново го поднасяше, даде си сметка Кейт. Още нещо, което като че ли и доставяше удоволствие. Юристът в него си спомни коментара му за това, че е дразнещо самоуверена. Мъжът в него бе заинтригуван. Добре, че мъжът в него нямаше думата по въпроса.
Тази сутрин ставаше дума единствено за работа. Сякаш за да му напомни за това, точно в този миг се разнесе гласът на Хъксли. Госпожице Паркър, ако сте готова, избрахме си маси. Тя се обърна към него. Абсолютно. Само ми кажете какво трябва да сторя. Ето как ще го направим. Хъксли сложи ръка върху масата в далечния ъгъл, от едната страна на която беше прозорецът. Първо, трябва да се погрижите Торино и Сандерсън да бъдат настанени тук. Резервацията им е за 7:30, което означава, че с агент Симс ще се появим в 7 часа, за всеки случай. Той се премести през две маси от тази, която беше избрал за сенатора. Искам салонната управителка да ни сложи тук. Четиримата прегледаха останалата част от плана и се съгласиха, че ще е най-добре Брук да дойде в ресторанта в 6 часа. Така щеше да има достатъчно време, за да говори с салонната управителка за вечерта, както и с дежурния менеджер, така че да съобщи и на него за разпорежданията, които беше дала относно настаняването на някой от гостите им. След като на два пъти обсъдиха плана за вечерта в най-големи подробности, Вон извади мобилния си телефон. Бъдете готови за аудиопроверка. Той затвори, а Хъксли сложи куфърчето си върху масата, която бяха решили да подслушват. След това двамата агенти се усмихнаха очаквателно на Брук. Тя не разбра намека и погледна към Кейт. Да не би да трябва да кажа нещо. Кейт доближи глава до нейната. Това е неловката част, в която трябва да ви помоля да излезете, та Хъксли и Вон да могат да си свършат тайната работа на специални агенти. Брук повдигна вежди насреща му. Изхвърляте ме. Това е ресторантът на моята компания. Да, изхвърляме ви. Тя се замисли над думите му, вероятно прехвърляше през ума си няколко саркастични отговора, а после, за негова изненада, отстъпи. Опитайте се да не изглеждате толкова доволен за това, Морган. Ще бъда в кабинета си, ако имате нужда от нещо. С тези думи тя се завъртя на токчетата си и се отправи към стълбището. Кейт се улови, че я проследява с поглед, докато се отдалечава. Значи, вече беше Морган. Трудно бе да се каже дали това беше напредък. Звезда. За да убие време, докато чакаше, Брук се залови да прегледа пощата си. Имаше имейл от Иън, в което и казваше, че се налага да отмени ежеседмичната им среща за обяд в четвъртък, защото имали изключително важна работа, за която трябвало да се погрижи. С други думи, щеше да играе голф. Брук му изпрати бърз отговор, уведомявайки го за развитието на операцията по опипването на Сандерсън, за която му беше съобщила в петък, веднага след срещата си с Кейти Сие. Продължи да се занимава с имейлите си, докато около половин час по-късно бе прекъсната от почукване на вратата. Вдигна поглед от компютъра и на прага си видя Кейт Морган, с кобалтово сини очи, гъста тъмна коса и 190 см тяло, изтъкано сякаш от изисканост, мускули и самоувереност, облечени в тъмно сив костюм. Вече беше забелязала, че тази сутрин не носи вратовръзка, избрал бе по-неформален вид и бе оставил горните две копчета на ризата си разкопчани. Определено не бе най-лошият стил, който бе виждала един мъж. Брук се прокашля. Приключихме, уведоми я Кейт. Тя погледна колко е часът на компютъра. Доста сте бързи. Момчетата знаят какво правят. Действително. Да се надяваме, че същото важи и за теб, Паркър. За първи път, откакто могъщият Морган се беше появил в офиса и в петък, Брук изпита безпокойство. Всичко беше готово за действие, което означаваше, че сега на ход бе тя. До сега всичко и се бе струвало съвсем просто и ако трябваше да е откровена, мъничко вълнуващо и тайно агентско да се погрижи сенатор Сандерсън да седне тук, да настани Хъксли и неговата дама там, да размени няколко саркастични закачки с Кейт, ала изведнъж стана съвсем истинско. Тя, Брук Паркър, се канеше да участва в федерална операция и макар да се имаше за опитна бизнес дама, която страшно я бива в преговорите, това определено не беше по нейната част. А сега няколко души, подяволите, всички жители на Илинойс, които до един заслужаваха да бъдат представлявани от почтени политици, тя все още смяташе, че става дума за корупция, въпреки уклончивостта на Кейт, разчитаха на нея да го направи както трябва. О, да, изобщо нямаше за какво да се притеснява. Добре тогава, заяви тя жизнерадостно. Нервна или не, за нищо на света нямаше да го разкрие пред него.
За Кейт Морган, невероятно талантлив прокурор, този вид интрига и драма с висок залог вероятно беше ежедневие. Само да си взема нещата. Прибра си куфърчето, опитвайки се да не обръща внимание на това, че той я гледа. Да му се не види, каза, сетила се изведнъж за нещо. Трябва да заключа офиса и ресторанта. Обърна се към бюрото с куфърчето си в ръка, опипвайки наоколо с другата. Ключове, ключове, току-що ги видях. Беше взела назаем резервния комплект ключове на Соня от вице-президента на охраната и за последно ги беше видяла. Някъде. Усети Кейт до себе си и вдигна глава. Той посегна към ръката й. Тези ключове ли? Сините му очи танцуваха, докато раздрънкваше нещо, което се поклащаше от пръстите й. Халката на ключодържателя през цялото време беше около показалеца й. Мамка му. А, да. Благодаря, каза тя, отбелязвайки си на ум да се плесне здравата по челото в мига, в който остане сама. Наклонил глава на една страна, той я погледна изпитателно. Притеснявате се за тази вечер. Не беше въпрос. Брук поклати глава. Не. Изгледа го свирепо при вида на многозначителното му изражение. Е, добре, може би мъничко. Колко добре мислите, че ще се справите, ако ви хвърля в някоя сделка за ресторанти на стойност милиони долари, като ви уведомя едва 48 часа преди това? Ще се справя страхотно. Ама наистина, понякога е идваше да го разтърси. Кълна се, Морган, вие като нищо сте най-вбесяващият юрист, когато някога. После обаче спря и се овладя. Правило номер едно във всички бизнес отношения бе никога да не позволяваш на другата страна да те види как губиш контрол. Тя махна към вратата, което означаваше, върви си. Той като че ли се опитваше да потисне поредната от своите амачеси смешна усмивки. Нека ви изпратя. Прекрасно. Щом настоявате. Един до друг, двамата прекосиха празния кабинет, без да говорят, обзети от същото дразнещо, натрапчиво напрежение, което се бе появило от мига, в който се срещнаха за първи път. Когато излязоха, Брук заключи офиса и се обърна към Кейт. Благодаря, господин Морган. И сама мога да заключа ресторанта. Той извади портфейла от джоба на панталона си, взе една визитка и я подаде. Това е мобилният ми номер. Хъксли ще бъде тук тази вечер, но ако нещо се обърка или пък се притеснявате за каквото и да било, обадете ми се. Аз ще бъда в минивана заедно с агент Робъртс. Погледът му като че ли омекна. Искам само да отбележа, че в началото аз се колебаех за тази операция. Обикновено в разследванията под прикритие имаме свидетел, който е съгласен да носи скрит микрофон. Което доста улеснява нещата. Така че, когато Вон и Хъксли предложиха да сложим подслушвателното устройство на масата, първоначално не бях сигурен дали ще успеем да го направим. Особено като се има предвид, че планът толкова много зависи от съдействието на един цивилен. И ми го казвате сега. Къде беше цялото това колебание в петък след обед, когато за първи път се обърнахте към мен? Изпари се. Очите му задържаха нейните. Защото 10 секунди след като се запознахме, вече знаех, че всичко ще мине като по вода. И като и кимна за довиждане, той се обърна и се отправи към асансьорите. Брук остана на мястото си в продължение на един миг, неспособна да помръдне, защото мозъкът ѝ се нуждаеше от всичките си сили, за да смели факта, че Кейт току-що й беше направил комплимент. Това наистина беше необичайна сутрин. С ключовете в ръка, тя тръгна към ресторанта, за да заключи. Докато завиваше за дъгъла, погледна през рамо и видя Кейт да се отдалечава в обратната посока. В този миг той също погледна през рамо и погледите им се срещнаха за частица от секундата, преди и двамата да се обърнат и да продължат по пътя си. Кейт спря пред асансьорите, където Хъксли и Вон го чакаха. Е, това май слага край на шансовете ми да й поискам телефонния номер, отбеляза Вон. Нямам представа за какво говориш, отвърна Кейт докато се качваше в асансьора. Да, да, не знаеш. С пакостлива усмивка Вон го последва заедно с Хъксли. И тъй като бяха мъже, това беше всичко. 7. Брук стоеше до бара на Соня, мислейки си, че това с работата под прикритие за ФБР май доста и се удава. Вече беше говорила с Рошел, салонната управителка за вечерта, и Патрик, дежурния менеджер, и им беше обяснила ситуацията.
Съвсем небрежно се бе пошегувала, че днес е голяма вечер за ресторанта и им беше съобщила, че е уредила специални маси за две от резервациите Торино и Карсън. Казала им бе кого къде да настанят и бе подхвърлила още една шега как се надявала нощта да си остане все така красива, при положение, че е положила толкова усилия да им осигури хубав изглед. Ха-ха-ха. След което бе завършила с най-строгия си а сега вървете и не ми задавайте повече въпроси поглед. Защото, дори ако се окажеше, че работата под прикритие за ФБР все пак не й се удава чак толкова добре, тя възнамеряваше да свърши онова, което се очакваше от нея. Това бе преди повече от час и междувременно агент Хъксли и красивата червенокоса агентка, играеща ролята на дамата му за тази вечер, бяха пристигнали и се бяха настанили на масата си. Всичко, от което се нуждаеха сега, бе последното и най-важно парченце от пъзела, Торино и сенатор Сандерсън. От тук нататък щеше да е лесно. Извинявай, Брук. Имаме проблем. И до тук беше с лесното. Брук се обърна и видя Рошел пред себе си. Какъв проблем? Двойката от 28-ма маса се оплакаха, че са поискали маса с изглед. Обясних им, че не можем да гарантираме място до прозореца, но те видяха свободната маса, която ти ми каза да запазя за Торино, и поискаха да ги преместим там. Когато им обясних, че масата е резервирана, настояха да говорят с управителя. Рошел си поедах, нетърпелива да предложи решение. Вече говорих с Патрик. Имаме още една маса до прозореца, която ще се освободи до няколко минути, гостите тъкмо плащат сметката. Патрик иска да знае дали не може да преместим мърморковците на 28-ма маса и да настаним Торино на другата маса до прозореца. Все още е едва 7 и 10, не би трябвало да има никакъв проблем да я разчистим и подредим за резервацията в 7 и половина. Обикновено, знаеше Брук, това би било напълно приемливо решение. Мърморковците щяха да получат маса до прозореца, а гостите с резервация на името Торино щяха да бъдат настанени веднага щом пристигнат. Имаше само един мъничък проблем – подслушвателното устройство, което ФБР и щатската прокуратура бяха положили такова усилие да скрият на масата на Сандерсън. Виждайки Брук да се смръщва, Рошел побърза да даде на заден ход. Или пък Патрик може да обясни на мърморковците, че всички маси са резервирани. Няма проблем. Брук изобщо не се съмняваше, че Патрик и Рошел могат да разрешат проблема, достатъчно добре бе запозната с това, какво се случва в Соня, за да знае, че и двамата прекрасно се справят с работата си. Само че неволно ги беше поставила в тази ситуация, без да им даде никакво обяснение, а искаше да потуши проблема възможно най-бързо, преди загадъчно резервираната маса да привлече твърде много внимание. Всичко е наред, Рошел. Кажи на Патрик, че лично ще си поговоря с мърморковците от 28-ма маса. Рошел се сепна. Наистина ли? Брук не можеше да я вини, че е толкова изненадана. Като главен юрист, тя беше вторият най-влиятелен човек в компанията след Ян. Тя отговаряше за въпроси на корпоративно ниво, докато менеджерите отговаряха за ежедневните проблеми, възникващи в ресторантите. Което означаваше, че Брук никога не се занимаваше с оплакванията на клиентите, освен ако те не заплашваха да се превърнат в юридически проблем. Така че намесата и в тази ситуация изглеждаше доста странно. Ами да, отвърна, запазвайки спокойното си изражение. Аз ще се оправя. Рошел се поколеба, а после объркването върху лицето й бе изместено от любопитство. Ето каква била работата. Тук ставаше нещо. Видяла разбирането в очите на другата жена, Брук задържа погледа й. Да, тук ставаше нещо. Ала хубавото на това, да си вторият най-влиятелен човек в компанията, бе, че не е нужно да даваш обяснения. След миг Рошел кимна. Разбира се. И не зададе нито един въпрос повече. Брук се отправи към стълбището, което щеше да я отведе на втория етаж. Мърморковците можеха да роптаят колкото си искат, ала нямаше да припарят до масата на Сандерсън. Тя, Брук Паркър, наскоро открила у себе си неподозирани умения за работа под прикритие, щеше да се оправи с това. Изведнъж спря, осъзнала нещо и погледна към Рошел. Коя е 28-ма маса? Звезда, звезда, звезда. Когато се качи на горното ниво, Брук забеляза агент Хъксли и неговата дама под прикритие, седнали само на няколко крачки от 28-ма маса. Двамата агенти си бъбреха дружелюбно, но той задържа погледа на Брук за миг, сякаш за да каже,
че бе забелязал създалата се ситуация и се радва, че тя се е заела с нея. Целта на Брук, докато се приближаваше към мърморковците, бе да разреши въпроса възможно най-бързо. Определено не искаше Сандерсън и Торино да чуят да се говори за маса, запазена специално за тях. Тъй като не бяха резервирали точно определена маса, това несъмнено щеше да събуди подозренията им. В такъв случай можеше да бъдат обзети от параноя и да не кажат нищичко за съмнителните неща, заради които Кейт, Хъксли и Вон им бяха вдигнали мерника. И фантастичната история, която Брук възнамеряваше да разказва един ден, за това, как бе изиграла ключова роля в федерално разследване на корупция, щеше да се увенчае с скучен, разочароващ завършек. С тази мисъл тя се приближи широко усмихната до масата и се представи. Здравейте, аз съм Брук. Рошел каза, че сте поискали да говорите с менеджера. Естествено, Брук пропусна да спомене, че тя не беше менеджер. Мърморковците изобщо не бяха такива, каквито беше очаквала. С високите си цени, Соня обикновено привличаше лъскави, претенциозни типове. Честно казано, Брук бе предположила, че гостите от 28-ма маса ще се окажат съвършен пример за това. Заможна двойка, вероятно изтупен банкер с часовник за 30 000 долара на едната ръка и 20 и няколко годишната му, облечена в Гучи трофейна съпруга на другата, не че обичаше да прибягва до стереотипи. Дълбоко обидени от мисълта, че не те ще получат най-добрата маса в заведението. Те обаче се оказаха двойка над 50-те, без следа от Гучи и лъскавост. Освен това изглеждаха мъничко смутени. О, благодаря ви! Ала всичко е наред, увери я жената, поглеждайки мъжа срещу себе си така, сякаш искаше да каже моля те, не дай да вдигаш скандал. Съпругът обаче не можеше да бъде укротен толкова лесно. Вижте, обърна се той към Брук. Просто. Миличък, прекъсна го жена му с усмивка. Остави. Сигурна съм, че Брук си има цял куп други неща на главата. Просто това, да помогне на ФБР да спипа един сенатор. Нищо работа. Не е нужно да се извинявате. Казаха ми, че сте попитали за маса до прозореца. Да, защото уредих всичко това преди 2 месеца, отвърна мъжът, въпреки сърдития поглед на съпругата си. Какво? Тя попита. След това отново се обърна към Брук и обясни. Когато направих резервацията, изрично обясних, че това е специален случай за нас и от онова, което прочетох в рецензията на Трибюн за това място. Беше в Сън Таймс, прекъсна го жена му. Та ние не получаваме Сън Таймс. Получавахме го, когато ни дадоха безплатен едномесечен абонамент. Съпругът помисли за миг, след което се обърна към Брук. Така или иначе, прочетох рецензията в Сън Таймс, той подчерта думата, усмихвайки се лекичко на жена си, и там пишеше, че изгледът тук е един от най-хубавите в града. Така че когато направих резервацията, попитах възможно ли е да ни дадат маса до прозореца. Той посочи масата, запазена за Торино и Сандерсън. Като е и тази, която си стои празна. Жената се пресегна през масата и сложи длан върху ръката на съпруга си. Всичко е наред, Денис, наистина. Нека просто се наслаждаваме на вечерта. Ресторантът е невероятен дори и без изгледа. Той погали пръстите и с палец и понижи глас. Ти заслужаваш най-доброто, Даяна. От толкова време очакваш да дойдеш тук. Просто искам всичко да е съвършено. Чувайки тези думи, Брук осъзна 2 неща. Първо, съдейки по дрехите и аксесуарите и мефтиния часовник на Денис и костюма, който не му беше съвсем по мярка, както и скромния диамантен пръстен на Даяна и прекалено официалната ерокля, която вероятно беше купила за някоя сватба и се радваше, че най-сетне има повод да облече отново, можеше да се досети, че вечеря в Соня беше рядък лукс за тази двойка. Нещо, което вероятно щяха да направят само веднъж в живота си. Другото, за което Брук си даде сметка, бе, че току-що бе провалила изживяване, случващо се веднъж в живота. Всъщност, направили го бяха Кейт Морган, агент Хъксли и агент Робъртс, ала тъй като тези тримата бяха прекалено заети с това, да се размотават в феберейски миниванове или пък да се усмихват на симпатични червенокоси агентки под прикритие, Брук беше тази, която трябваше да отнесе негативите. И макар отстрани да не си личеше, тя прекрасно разбираше така наречените мърморковци. Имаше време, когато за самата нея бе нещо невъобразимо да се храниш в заведение, където вечерята струва 210 долара на човек. Ако нямате нищо против да ви попитам, какъв е поводът?
Днес е 25-та ни годишнина, отвърна Даяна. Поздравления! Това наистина е нещо, което си заслужава да бъде отпразнувано. Брук махна към масата на Сандерсън. За съжаление, както Рошел ви спомена, онази маса е запазена за тази вечер. Но ако сте съгласни, само след няколко минути ще се освободи друго място до прозореца. Бих могла да ви настаня там веднага, щом разчистим. А междувременно, като извинение за объркването в резервацията ви, бих искала да ви изпратя бутилка шампанско. Заведението черпи. Изненадана от предложението, Даяна размени поглед с съпруга си. Би било прекрасно. Благодаря. За мен е удоволствие. Не може да има годишнина без шампанско, нали така? Брук си побъбри още няколко минути с тях, преди да се отправи към бара, за да каже на сервитьорката да впише бутилката шампанско на нейната служебна сметка. На върха на стълбището поспря за миг и погледна назад, тъкмо на време, за да види как Даяна се усмихва на Денис. В отговор той лови ръката и я притисна до устните си. «Обичам те», каза той. Дори от другия край на помещението, Брук разчете тези две прости думички и се почувства неочаквано развълнувана от тях, от очевидната привързаност на тази двойка. Силно прокашляне я извади от мислите и тя видя Хъксли, на няколко маси оттам, да посяга към чашата си с вода. «Време е да се размърдаш», казваше многозначителният му поглед. Брук пропъди сантименталните чувства какво и ставаше. И пое по стълбите. «Е, добре». Може и да се беше поразмекнала от историята на Денис и Даяна и навярно бе останала да си говори с тях малко по-дълго, отколкото трябваше, ала сега отново държеше положението под контрол. Хоризонтът беше чист за появата на Сандерсън и Торино, операцията на ФБР вървеше по плани като капак, една мила възрастна двойка щеше да има забавна история за годишнината си, в която симпатична млада жена с напълно невероятни червени обувки Брук си позволи волността да добави някои подробности от себе си им беше купила бутилка шампанско в Соня. Общо взето, наистина приятна, плодотворна вечер. Сега всички останали трябваше да изиграят своята роля, да приключат с всичко това и да се изнесат от ресторанта й. Цялата тази приветлива благотворителност щеше да подрони репутацията и на кораво момиче. Звезда, звезда, звезда. По-късно същата вечер, Кейт седеше в един миниван, паркиран в гаража отвън, и слушаше разговора между Сандерсън и Торино. До сега бяха прекарали по-голямата част от вечерята, обсъждайки цял куп незначителни неща. Храната, Чикаго Къпс и телевизионния сериал «Престъпление от класа», по който, каква ирония, и двамата очевидно страшно си падаха. Хей, задници, гледахте ли епизода, в който щатската прокуратура и ФБР скриха микрофон в един ресторант, за да спипат един сенатор да приема солиден подкуп от изпълнителния директор на болница? Страшно си го бива. Така че защо не зарежем празните приказки и не заговорим по същество? 70 минути след началото на вечерята, когато Кейт започваше да се пита дали цялата операция няма да се провали с гръм и трясък, Торино и Сандерсън си поръчаха десерт и две чаши порто и най-сетне насочиха разговора към евентуалното закриване на болницата. Поразрових се, след като говорихме, започна сенатор Сандерсън небрежно, и останах с впечатлението, че според някои от колегите ми именно Парк Пойнт трябва да бъде закрита. Както можеше да се очаква, Торино звучеше притеснен. Мислиш ли, че би могъл да ги убедиш в противното? Аз съм доста убедителен тип. Наясно си обаче как стават тези неща, Чарлз. Ако поискам услуга от другите сенатори, ще трябва да им отвърна със същото. А за нещо такова? Е, ами това са цял куп услуги. Трябва да съм сигурен, че е кауза, която си струва подкрепата ми. Уверявам те. Каузата наистина си струва. Колко? Кейт и Вон, който седеше срещу него в минивана, се спогледаха безмълвно. Хайде, сенаторе, помисли си Кейт, докато по тялото му се разливаше адреналин. Не се прави на скромен. Възцари се пауза, а после се разнесе глух звук, сенаторът вероятно беше оставил чашата си с порто. 200 хиляди. Думите му бяха посрещнати с дълго мълчание. 200 хиляди, каза Торино най-сетне, и ще ни гарантираш, че Парк Пойнт няма да бъде затворена? Знам, че имаш парите, Чарлз. Виждал съм снимки на онази твоя къща за 4 милиона в Линкълн Парк. Гледай на това като на еднократен щатски данък, за да си запазиш топлото местенце в болницата. Кратка пауза, а после Торино заяви. Окей.
Да го направим. Разнесе се шумолене на плат, както щеше да се види на видеозаписа по-късно, двамата мъже току-що се бяха ръкували. Картината наистина струваше повече от 1000 думи. Сенаторът звучеше наистина доволен от себе си. Току-що си купи болница. Чувайки тези магически думи, Кейт кимна навън. Пипнахме го. Звезда, звезда, звезда. Малко по-късно Кейт прекрачи прага на празния офис на Стърлинг Ресторантс. Мястото беше притихнало и в приемното помещение светеше само една лампа, вероятно за да пестят енергия, тъй като в момента тук работеше само един човек. Кейт пое по коридора, отвеждащ до кабинета на Брук. По-рано и беше пратил съобщение от Минивана, за да я попита може ли да се видят. Имаха недовършена работа, за която трябваше да се погрижат. Когато стигна до вратата й, тя седеше на бюрото си и преглеждаше някакви документи. 9:30 в неделя вечерта и още работи, помисли си. Тази жена биеше дори него по часове, прекарани на работа, а това говореше много. Настолната лампа й осигуряваше достатъчно светлина, за да може да работи, потапяйки останалата част от офиса в меки сенки. Сега косата й беше пусната и падаше по раменете й на вълни от тъмно злато. Кейт почука лекичко на вратата с кокълчетата си. Чувам, че сте имали и мека страна, отбеляза, когато тя вдигна поглед от документите. От ней миг, а после по лицето й се разля руменина. Предполагам, че говорите за шампанското, което изпратих на двойката, празнуваща годишнината си. Тя се изправи и се залови да прибира документите, които беше преглеждала, в куфърчето си. Просто бизнес. Трябваше да се погрижа Торино и сенатор Сандерсън да бъдат настанени без много шум. Просто изпълнявах своята част от уговорката. Кейт пристъпи в кабинета й. Изобщо не се беше хванал на оправданието, че било просто бизнес. След като с агент Симс си бяха тръгнали от ресторанта, Хъксли беше говорил с него и Вон им беше разказал как Брук се беше оправила с ситуацията, като в същото време бе сторила нещо прекрасно за една двойка, празнуваща 25-та си годишнина. Което, естествено, бе станало повод за нов порой от превъзнасяния по нейн адрес от страна на Хъксли и Вон. О, толкова мило от нейна страна и о, страхотно беше да работим с нея, и честно казано. Кейт започваше да си мисли, че на това май няма какво да възрази. Офисът ми на драго сърце ще ви компенсира за шампанското. Брук отхвърли предложението му. Всичко е наред. Тя облегна хълбок на бюрото. Е, спипахте ли вашия човек, господин Морган? Хайде сега, госпожице Паркър. Знаете, че не мога да ви кажа. Предполагам, че ще разбера, когато чуя по новините, че сенатор Сандерсън е бил арестуван. Кейт се облегна на етажерката срещу бюрото й. Хе-ме-ме, отвърна неангажиращо. Тя го погледна. След всичко, което направих, наистина ли няма да ми дадете нищо повече? Интересно, щеше да му липсва да я дразни по този начин. Доста му беше харесало да изкара няколко рунда с Брук през последните 2 дни. Не, но ще взема нещо от вас. Очите й припламнаха. Е любопитство, може би? И то е. Видеозаписът с Сандерсън и Торино. Тя примига. А, да. Бях забравила. Уредих един от юристите на ФБР да мине през офиса ви утре. Ще има нужда от достъп до компютъра, където се съхраняват охранителните записи от Соня. Ще направи копие на видеото, след което повече няма да ви се пречкаме. С тези думи Кейти подаде ръка за довиждане. И за да й благодари. Като се изключеше цялото дразнене, тя му бе оказала неоценима помощ този уикенд. Благодаря ви. За всичко. Няма защо. Докато ръката й се плъзгаше меко в неговата, очите им се срещнаха. Онази услуга, която уж ви дължа. Кейт нарочно направи пауза, без да откъсва поглед от нейния. Обадете ми се някой ден. Ще го обсъдим. Устните на Брук се разтвориха от изненада. Вероятно се опитваше да прецени дали зад думите му не се крие таен смисъл. Ще го направя. За да си поговорим за услугата, която определено ми дължите. Никакво уж. Кейт се приведе към нея и ето че двамата стояха съвсем близо в интимната обстановка на сумрачния й офис. През прозорците зад тях се разкриваше гледка към един кипящ от живот нощен град. Гласът му изведнъж стана дрезгав. Очаквам го с нетърпение, госпожице Паркър.
8. Брук тъкмо бе приключила с предлеждането на последната сметка, която беше получила от Грей Далас, правната кантора, която използваха за трудовите въпроси на компанията, когато секретарката й се обади по интеркома. Кейт е тук. Благодаря, Линдзи. Нека влезе. Брук остави сметката на бюрото си, потръпвайки при мисълта за сумата. За съжаление, това беше необходим разход, тъй като в момента правният отдел на компанията се състоеше от нея, един юридически сътрудник и нейната асистента. Тъй като бяха затрупани с работа, Брук и Ян бяха решили, че повечето трудови въпроси ще бъдат прехвърлени на външна кантора. Вратата се отвори и Кит, вице-президентът по охраната, влезе в офиса и с папка в ръка. По-рано сутринта и се беше обадил, за да й каже, че иска да обсъдят един поверителен въпрос. Което обикновено означаваше, че някой в един от ресторантите е забъркал каша. Дано само отново не става дума за кражба на кредитни карти, помисли си Брук. Или пък някой предизвикващ главоболия проблем, като онзи път, когато менеджерът на един от ресторантите се бе обадил да я пита дали може да уволни помощник готвача, защото научил, че мъжът бил съден за убийство. Леле, как разбра? Попитала го бе Брук. Той се пошегува с един от сервитьорите как си бил развил готварските умения в затвора. Сервитьорът го попита за какво е лежал и той каза – убийство. Обзалагам се, че това бързо-бързо е сложило край на разговора. И да, можеш да го уволниш, казала бе Брук. Очевидно е излъгал в молбата си за кандидатстване за работа. Всички служители на Стърлинг, независимо от позицията, бяха длъжни да отговорят на въпроса дали са били осъждани за престъпление, включващо насилие, измама или кражба. Убийството определено попадаше в тази категория. 10 минути по-късно менеджерът и се беше обадил отново. Ами ако всъщност не е излъгал? Току-що проверих молбата му и се оказа, че е отговорил с да на въпроса дали е бил осъжден. Брук бе замълчала за миг. Какво е отговорил на следващия въпрос, където питаме за какво престъпление е бил осъден? Непредумишлено убийство. Разбирам. Знаеш ли, Кори, идеята може да ти се стори штура, но защо не започнеш да четеш молбите и мъничко по-внимателно, преди да решиш да наемеш някого? Моля те, не ме уволнявай. Брук беше отпуснала глава на бюрото си в пристъп на безсилно отчаяние. Беше се справила обаче, така както щеше да се справи и с проблема, който бе довел Кит от охраната при нея. По телефона звучеше доста сериозно, отбеляза, докато той се настаняваше на един стол срещу бюрото й. Трябва ли да се притеснявам? Не. Но имам чувството, че ще се ядосаш. Аз определено съм. Това въведение изобщо не й хареса. Казвай. Кит кръстоса крака. Онзи ден получих обаждане от Ситибанк, за да ми съобщят, че е имало проби в базата данни на служебните ни кредитни карти. Определено започваше добре, ако целта беше да я ядоса. Всички корпоративни служители на Стърлинг, както и менеджерите, заместник менеджерите, главните готвачи, помощник готвачите и сомелиерите, работещи в ресторантите и спортните арени, обслужвани от компанията, получаваха кредитна карта от Ситибанк за всякакви разходи, свързани с бизнеса. Някой е направил допълнителни разходи по картата. Кит поклати глава. Не става въпрос за кражба. Някой като че ли е вдигнал мерника на Ян. Влязъл е в сметката му и е променил описанията на всичките му разходи. Брук наклони объркано глава. Само описанията. Защо му е на някой да го прави? Кит извади един лист от папката си и го плъзна по бюрото. Това може би ще ти отговори на въпроса. Брук взе листа, върху който имаше таблица, която и беше позната. Винаги когато някой служител на Стърлинг платеше нещо с картата си, трябваше да въведе кратко описание в базата данни на банката, като например, вечеря с адвокатите на Елей Арена. Брук плъзна поглед по разходите на Ян за месец май, без да забележи нищо необичайно, докато не стигна до вписванията за командировката, която беше направил до Лос-Анджелис, за да потърси място за ресторанта, който обмисляха да открият там сега, когато компанията вече имаше присъствие в Лос-Анджелис благодарение на отдела за спорт и развлечения. Нямаше как да пропусне направените поправки. Вечеря в Лос-Анджелис с някой от приятелите ми педали. Забих един тип с пит панталон и го черпих питие, преди да го заведа в Женчовски ями апартамент в хотела. Такси до срещата на анонимни гълтачи на сперма. И така нататък.
Спокойно можеше да се каже, че Брук беше оставила ядосана зад гърба си. Ядосана бе, когато някой оставяше изпражненията на кучето си на тротуара пред влака и тя стъпеше в тях с 8-сантиметровите си токчета, докато се качваше в таксито. Ала да проникнеш в сметките на компанията и да вкараш хомофобски обиди по адрес на шефа й? Това беше в съвсем друга категория. Тя отмести таблицата настрани. Знаем ли кой го е направил? Не, макар че поне знаем как го е направил, отвърна Кит. Веднага щом го видях, говорих с менеджерите за всички наскорошни уволнения, за всеки, негодувал против Иан или компанията изобщо. Никой от тях не се сети за нещо специално. После обаче ни хрумна, че единствено Иан и секретарката му би трябвало да имат достъп до файла с неговите разходи. Не мога да повярвам, че Лиз би направила нещо подобно, каза Брук. Асистентката на Иан работеше за него от години. Не и нарочно. Оказа се обаче, че така и не е сменила паролата от онази, която дадохме на всички служители, след като обновихме софтуера на всички компютри. През цялото това време е използвала Стърлинг 123. Брук въздъхна. И си отбеляза на ум да изпрати мемо до всички служители с нареждане незабавно да си сменят паролите. В такъв случай би могъл да бъде всеки. В общи линии, да, съгласи се Кит. С колегите от Ситибанк си сътрудничим и те ми дадоха списък с датите и часовете на промените, както и IR адреса на компютъра, от който са били направени. Успях да установя, че въпросният задник го е извършил от компютър в Чикаго. Това включва около 80% от всички настоящи и бивши служители на Стърлинг. За съжаление е така. И тъй като нашите възможности се простират до тук, се обърнах към ФБР. Кит направи физиономия. Агентът, с когото разговарях, каза, че понеже не липсват средства и тъй като, строго погледнато, този тип не е проникнал незаконно в системата на банката, използвал е истинската парола и потребителско име на някой друг, случаят бил с нисък приоритет. Когато го притиснах да ми каже точно колко нисък, той ми отговори, че щял да се свърже с мен допълнително. Честно казано, ще се очудя, ако някога отново ми се обади. В който случай задникът, направил това, щеше да се отърве безнаказано и да продължи да работи за компанията. За щастие, Брук познаваше човек, който притежаваше властта да не го допусне. Човек, който по една случайност и дължеше услуга. Благодаря ти, Кит, каза тя. Аз ще се заема от тук нататък. Звезда. Няколко минути по-късно Брук почука на вратата на Иан. Имаш ли секунда? Попита, когато той вдигна поглед от бюрото си. Иан и махна да влезе. Разбира се. Заповядай. По дяволите, каза при вида на сериозното изражение, след като тя затвори вратата зад себе си. Не ми казвай, че имаме още един убиец. Брук се усмихна на шегата му. Поне сега можеха да се смеят за това. За разлика от тази нова ситуация. Тя се настани срещу него и му каза без заобикалки. Някой е проникнал в базата данни на Ситибанк и е променил част от твоите разходи. По-точно, разходите от последното ти пътуване до Лос-Анджелис. Иан я погледна объркано. Описанията. Че защо му е да го прави? От злоба. Все още не знаем дали е настоящ или бивш служител. За сметка на това установихме, че се е възползвал от факта, че Лис не е сменила паролата си. Тя сложи таблицата от Кит на бюрото. Мисля, че трябва да го видиш. Иан взе листа, очевидно все така недоумяващ, и плъзна поглед по него. След миг стисна устни. Дочете до край и остави таблицата пред себе си. Гълтач на сперма. Не го бях чувал от гимназията насам. Имаме IR адреса на човека, който го е направил, но Кит успял единствено да стесни кръга до рамките на Чикаго. От ФБР смятат, че е случай с нисък приоритет, но аз имам контакт, който може да ни помогне. Не за първи път чувам обиди по свой адрес, Брук. Направи каквото можеш, но не е нужно да го превръщаш в федерален случай. Да, нарочно го казах. Възможно е извършителят все още да работи при нас, Иан. Не ми харесва идеята да имаме служител, достатъчно злонамерен, за да влезе в личната база данни на изпълнителния директор просто за да напише такова нещо. Независимо дали от ФБР ще го арестуват или не, искам човекът, отговорен за това, да изхвърчи от компанията. Брук замълча и следвайки неговия пример, добави с по-шеговит тон. Пък и нали за това ми плащаш толкова пари, забрави ли?
Ян потърка челюстта си. Ако си спомням правилно, плащам ти толкова пари, защото последния път, когато дойде време да ти повиша заплатата, ти ми тръсна доклад, дълъг 16 страници и пълен с таблици и диаграми с заплатите на всички съпоставими позиции на главен юрист. Е, да. Макар че, в нейна защита, Ян беше настоял шеговито да му докаже колко струва. Така че тя бе направила именно това, което включваше изготвянето на таблици и диаграми. Значи, си съгласен да действам? Имаш благословията ми да откриеш този задник и да се разправиш с него така, както само ти можеш. След като разрешиха този въпрос, Брук стана и се отправи към вратата. Тък му излизаше от офиса, когато Ян добави. Само още нещо, Брук. Той задържа погледа и кимна с признателност. Благодаря ти. 9. В една от съдебните зали в федералната сграда Дърксен съдия Райнхард четеше обвинителния акт с 9-те обвинения, които журито в разширен състав беше поискало миналата седмица в делото Съединените щати против Александерсън. Вдясно от централната маса, на банката на защитата, стояха петима мастити адвокати с мрачни изражения. Зад тях петимата подсъдими слушаха стоически, докато съдията четеше предявените им обвинения. От към залата, препълнена с репортери, зарпачи и неколци на роднини, непрекъснато се носеше щракане на фотоапарати. Кейт стоеше вляво от съдийската маса, напълно невъзмутим. Тъй като не му беше за първи път, прекрасно знаеше каква бе стратегията на корумпирани политици като Сандерсън. Те наемаха най-скъпите адвокати и пиар експерти в града, които, изпълнени с морално възмущение, тръбяха на всеослушание, че клиентът им е невинен, справедливостта ще възтържествува, ще победим в съда. След което един ден се събуждаха, получаваха солидна доза от реалността за закуска и започваха да се обръщат един срещу друг, с надеждата да си издействат по-малка присъда. Освен към сенатор Сандерсън, Кейт беше повдигнал обвинения в корупция към Чарлз Торино, изпълнителния директор на болницата, предложил подкуп на Сандерсън в Соня, както и към един строителен предприемач, който на няколко пъти беше давал подкуп на Сандерсън в замяна на помощта му в придвижването на няколко големи строителни проекта, към един лобист, който бе платил на Сандерсън, за да отпусне държавни фондове на различни проекти, и накрая към финансовия консултант, учредил дружество Фантом, през което минавали подкупите за Сандерсън. Както можеше да се очаква, обвиненията, повдигнати против сенатора и четиримата бизнесмени, бяха водеща новина за медиите в Чикаго през последната седмица и офисът на Кейт беше залят с обаждания от пресата. Всички искаха да знаят с какви доказателства разполага прокуратурата. Нещо, което щяха да научат след около две минути. Подсъдими, признавате ли се за виновни? Попита съдията, когато прочете обвинителния акт. Един по един, адвокатите на защитата се приближиха и отговориха не от името на клиентите си. След това адвокатът на Сандерсън поиска допълнително време, за да се запознаят с материалите по делото, преди да бъде насрочено следващото съдебно заседание. Ваша чест, обвинението не възразява, каза Кейт, особено с оглед на факта, че прокуратурата разполага с над 55 000 документа и около 1000 записани на телефонни разговори, които подкрепят повдигнатите обвинения. И това бяха думите, които и последният репортер в залата щеше да цитира от днешното заседание. Защото Кейт също знаеше как се играе тази игра. Думите му бяха последвани от вълна на шепот в залата. Видимо смутени от новината за лавината от доказателства, с които Кейт щеше да ги затрупа, адвокатите на останалите подсъдими се смълчаха за миг. Един от тях, защитникът на Торино, буквално се изпоти. След което и четиримата си донесоха високоплатените задници до съдийската банка, за да поискат делата на клиентите им да бъдат отделени от това на сенатора. Ето че се започва, помисли си Кейт, докато съдията насрочваше заседание, в което адвокатите да изложат аргументите си за отделни процеси. Това бе едва първата им поява в съда, а четиримата са обвиняеми вече се опитваха да се дистанцират от сенатор Сандерсън. Като се имаха предвид солидните доказателства, беше само въпрос на време адвокатите им да му се обадят, за да обсъдят възможността за сключване на споразумение. След края на заседанието Кейт си тръгна от съдебната зала спокоен, че процесът започва добре. Погледна си часовника. 3 часа. Време за кафе.
При асансьорите едва не натисна копчето за горния етаж, с намерението да се отбие през офиса, за да види дали Райлин, която също работеше в отдела за специални обвинения, не иска да се присъедини към него. А после си спомни, че тази седмица тя има дело. Ето защо пое надолу сами прекоси фоайето, минавайки по край детекторите за метал и охраната. Беше извървял около една пресечка, когато мобилният му телефон иззвъня. Извади го от вътрешния джоб на сакото си и погледна номера. Брук Паркър. По лицето му бавно се разля усмивка. От другата страна на улицата работеше пневматичен чук, така че Кейт влезе в една сладкарничка, за да избяга от шума. Госпожице Паркър. Каква приятна изненада. В слушалката се разнесе дрезгав, женствен глас. Знаех си, че става въпрос за корупция. Кейт се усмихна широко. Не се бяха чували от две седмици, но естествено, че щеше да започне така. Значи, се обаждате, за да се поперчите, че сте били права. Да не повярва човек. Всъщност, обаждам се за услугата, която ми дължите. Интересно. Все още не помня да съм се съгласявал с това. Дайте си малко време, отвърна тя. Сигурна съм, че ще си спомните. Възцари се пауза, толкова дълга, че Брук най-сетне я наруши. Ало, там ли сте? Извинявайте. Давах си малко време. Не, все така не си спомням. Тя въздъхна. За нещастие, май съм подценила колко мъчителен ще бъде този разговор. Кейт се засмя, давайки си сметка, че наистина му беше липсвало да я дразни по този начин. Представи си я, седнала на бюрото си, с прибрана коса, обувки с високи токчета и секси пола. Представата определено не беше неприятна. Каква услуга? Попита той. От онези, които предпочитам да не обсъждам по телефона. Въпросът е деликатен. Ако сте свободен, навярно бихме могли да се видим в Барнесуно на Гранд Авеню тази вечер. Да кажем, в 6:30. Трябваше да признае, че е любопитен. По повече от една причина. Да не би току-що да ме поканихте на среща, госпожице Паркър? Не. Сигурна ли сте? Защото? Отговорът си остава не. Имам нужда от нещо и вие сте единственият, който може да ми го даде. Прекъсна го, преди да е успял да каже каквото и да било. Да, да, давам си сметка как прозвуча това. Сега трябва да затварям, господин Морган. 6:30. Барнесуно. Кейт се усмихна и затвори, мислейки си, че май се беше посмутила, когато бе казал, че ще излязат на среща. Много добре. Звезда, звезда, звезда. Кейт слезе от асансьора на 21-я етаж на сградата Дърксен с чаша кафе в едната ръка и пликче с кораби в другата. Докато завиваше зад ъгъла, отвъд който беше приемната на прокуратурата, висок мъж с светло кестенява коса се бутна в него, видимо забързан. О, да му се не види. Извинявайте, избъбри мъжът. Кейт изправи чашата, без да я разлее рамото му може и да беше извън играта, ала рефлексите на футболист все още му бяха от полза понякога, и вдигна поглед. Онзи, който се беше блъснал в него, не беше мъж, а тинейджер. Сините очи на младежа се разшириха и той преглътна. Съжалявам. Не гледах къде вървя. Той се размърда неловко. Очевидно. Кейт махна дружелюбно с чашата. Няма нищо. Само опитай да не вдигаш повече от 100 км в час по коридорите. И той се отправи към вътрешността на офиса. Както обикновено, мястото кипеше от дейност, по бюрата и работните места седяха секретарки и юридически сътрудници. Офисите на прокуратурата заемаха целия етаж, като големият ъглов кабинет принадлежеше на шефката на Кейт, Камерън Линд. Кейт поспря до бюрото на секретарката си, преди да си влезе в кабинета. Корабийка. Предложи, отваряйки пликчето. Деми, секретарката му, стана и надникна вътре. Леле, колко си купил? Оказах се в магазина, вътре ухаеше невероятно, а после една невероятно изкусна продавачка спомена нещо за намаление, ако взема една дозина. Беше обречена битка. Деми го изгледа изпитателно. Тя бе негова секретарка през всичките 8 години, в които работеше в прокуратурата, и двамата се познаваха отлично. Виждам, че си в добро настроение. Да разбирам, че съдебното заседание е минало добре. Накарах адвокатите на защитата да се препотят. Буквално. Браво. Между другото, Пол се обади, за да види какво става при теб. Пол беше говорителят на прокуратурата.
каза, че през последния половин час телефонът му се скъсал да звъни. Благодаря, Деми. С кораби и кафе в ръка, Кейт влезе в кабинета си и седна на бюрото. Върна обаждането на Пол и го осведоми какво се беше случило в съда. В мига, в който затвори, Деми се появи на прага. Нека да отгадна. Още една корабия? Предположи Кейт. Всъщност, докато ти беше на телефона, се обадиха от рецепцията. Имаш посетител. Някой си господин Зак Томас. Познавам ли някой си господин Зак Томас? Не съм сигурна. Казва, че е тук, защото разполага с доказателства по един от нашите случаи. Дай ми понижи глас. Рецепционистката спомена, че е тинейджер. И очевидно се държа леко странно. Когато го помолила за документ за самоличност с снимка, за да го запише, той станал нервен и отговорил, че не носи такъв. Рецепционистката ме попита дали искаш да му каже, че си заед до края на деня. Кейт разбираше предпазливостта на служителката, охраната в федералната сграда беше наистина строга. Предполагаше обаче, че този Зак Томас е същият младеж, с когото се беше сблъскал преди малко, и бе любопитен да разбере защо един тинейджер иска да се срещне с него. Кажи, че всичко е наред. Ей, сега ще дойда. Когато отиде в приемната, Кейт завари младежа да стои настрани, напъхал ръце в джобовете на суетшърта си. Той се приближи, протегнал десница. Ти трябва да си Зак Томас. Кейт Морган. Момчето, 15-16 годишно, имаше здраво ръкостискане, макар че дланта му беше леко влажна. Още веднъж, съжалявам, задето се блъснах в теб преди малко. Вярвай ми, нищо работа в сравнение с онова, което съм понасял. Секретарката ми каза, че искаш да говориш с мен за някакъв случай. Зак кимна. Да, разполагам с информация. Обаче се надявах, че бихме могли, да говорим насаме. Човече, хлапето наистина беше нервно. Кейт набързо прекара през ума си всичките си висящи случаи, което не беше чак толкова лесно, като се имаше предвид, че в момента ръководеше около 50 на дела в най-различни фази. Опита се да предположи по кое от тях би могло да разполага с доказателство едно 16 годишно хлапе. А после челюстта му се напрегна. Преди около месец беше спечелил дело срещу 40 годишен мъж от западните предградия, прогимназиален учител по физическо възпитание, който снимал тайно с телефона си учениците, докато се преобличат в мъжката съблекалня. Беше споделял снимките онлайн с кръг от интернет приятелчета, които се бяха кръстили любители на момчета. Кейт категорично беше отказал да обсъжда намалена присъда, не сключваше споразумения с хора, които създаваха и разпространяваха детска порнография, отнесъл бе случая до съда и подсъдимият бе признат за виновен по всички обвинения. Заседанието, на което щеше да бъде произнесена присъдата, бе насрочено за следващата седмица и Кейт бе твърдо решен да се погрижи онзи задник да излежи и последния ден от 35-те години, максимумът, който законът предвиждаше. Хлапето пред него, за какво това изобщо беше истинското му име, изглеждаше прекадено голямо, за да е в прогимназията, но може би беше бивш ученик на подсъдимия, прочел за делото в пресата и искаше да сподели някаква информация преди последното заседание на съда. При тази мисъл погледът на Кейт омекна. Разбира се, че можем да поговорим в кабинета ми. Последвай ме. Той тръгна по коридора и махна към вратата на кабинета си. Заповядай, седни. Хвърли поглед на Деми и даде знак да задържи всичките му обаждания, след което затвори вратата и се настани на бюрото си. Е, започна небрежно, внимавайки да не премине в режим разпит, за кой случай искаш да говорим. Зак изпусна дъха си. Това е наистина неловко. Не дай да бързаш, каза Кейт насърчително. Не бях сигурен дали мога да го направя. Когато на рецепцията започнаха да ми задават всички тези въпроси за име и цел на посещението и поискаха да съм им покажал някакъв документ за самоличност, се паникьосах. Вече бях решил да се чупя, но докато си тръгвах, се бутнах във вас и то ми се стори, не знам, като знак или нещо такова. Кейт наклони глава на една страна, забелязал нещо в думите му. Значи, си ме разпознал? Да. Вие сте Кейт Морган. Кейт се усмихна на почти благоговейния начин, по който Зак произнесе името му. Да разбирам, че си почитател на футбола. Или това, или проявяваше странен интерес към прокурорите. От баща ми е. Страшно си пада по футбола. Давайки си сметка,
че той е на ход, Зак се размърда в стола си. А после очите му попаднаха върху пликчето върху бюрото. Кораби. Ето защо мирише толкова хубаво тук. Очевидно печелеше време, но Кейт го остави. Нямаше смисъл да го притиска, хлапето трябваше да направи това, каквото и да бе то, когато е готово. Вземи си. Прилъгаха ме да купя цяла дозина. Като всяко момче на неговите години, на което бяха предложили нещо за ядене, Зак изобщо не се поколеба. Посегна към пликчето и погледна вътре. Супер, тези са с моя амперсантма. Извади една корабия и я изяде наведнъж. Кейт се усмихна. И на мен са ми любими. По някаква причина, това като че докосна някаква струна у Зак. Той преглътна корабията и изражението му стана по-сериозно. Излъгах за името си. Всъщност Томас е средното ми име. Боях се, че няма да се съгласите да ме приемете, ако кажа истинската си фамилия на рецепционистката. Кейт го погледна объркано. Защо бих отказал да те приема, ако знаех фамилията ти? Защото тя е Гарити. Цялото тяло на Кейт се вкамени. Каквото и да беше очаквал да чуе, определено не беше това. Зак го погледна право в очите. И съм почти сигурен, че си ми брат. 10. В продължение на един дълъг миг Кейт не каза нищо. Вероятно за първи път в живота си беше останал без думи. Мислиш, че е възможно да съм твой брат? Баща ти Ноа Гарити ли е? Изтърси Зак направо. А после махна с ръка към Кейт. Искам да кажа, вече го знам. Страшно приличаш на него. Приличам ли на него, мамо? Кейт потръпна, върнал се изведнъж назад във времето, 10-годишно момче, развълнувано и отчаяно копнеещо за информация. Той побърза да пропъди спомена. Да. Костваше му много да признае дори толкова. Зак се усмихна, сякаш това бе най-страхотната новина в света. Знаех си. Той е и мой баща. С теб сме полубратя. Той не ми е баща. Усмивката на Зак угасна. Ама нали току-що каза? Биологически Ноа Гарити може и да ми е баща, но нищо повече. Зак кимна, придобил смутено изражение. Извинявай. Нямах предвид. Искам да кажа, не знам каква е историята между вас. Историята е съвсем кратка. Срещнах се с него веднъж, когато бях на 10 години и никога повече не го видях. Зак се взираше неловко в пода. Ами тогава това тук сигурно ти се струва още по-странно. Кейт прокара ръка пред устата си. Ноа Гарити. Исусе, не се бе сещал за него от години. И честно казано, би предпочел да не го прави още много години занапред. Неочакваната поява на тинейджера, който седеше насреща му, направи този план на пух и прах. Смятам, че спокойно можем да го наречем странно, да. Той се вгледа по-внимателно в Зак. Косата му беше по-светла от неговата, ала очите му бяха огледален образ на неговите. Как ме откри? Внезапно му хрумна нещо. Не ми казвай, че те е изпратил Ноа. Не, побърза да отговори Зак. С мама дори не знаят, че съм тук. Баща ми не обича да говори за теб. Радвам се да чуя, че чувствата ни са взаимни. Как тогава разбра кой съм? Той ми каза веднъж, много отдавна, обясни Зак. Бях на 4 години и двамата гледахме мача за купата Роузбол. Това е първият мач, който си спомням как гледам с татко. Той се вживяваше и викаше по телевизора и накрая, когато ти хвърли онзи невероятен пас и спечели мача, той ме сграбчи и затанцува с мен около масата в хола. Зак се усмихна на спомена, но после изражението му стана сериозно. И тогава всички разбраха, че си контузен, и коментаторите започнаха да обясняват как са те ударили лошо и че е възможно рамото ти да е счупено. Спомням си как целият стадион стана на крака и ти ръкопляскаха, докато треньорът и помощникът му те извеждаха от игрището. Аз погледнах към татко и в очите му имаше сълзи. За първи път го виждах да плаче и го попитах дали е тъжен, защото мъжът на телевизора е пострадал. И тогава той се обърна към мен и каза, този мъж е твой брат, Зак. Кейт го гледаше, неспособен да разбере нищо от това, което му говореха. Зак спокойно би могъл да се появи в офиса му и да заяви, че идва от бъдещето и е изпратен, за да спаси планетата от зли киборги, толкова сюрреалистично бе всичко това. Кейт имаше един единствен спомен с Ноа Гарити и този спомен свършваше с това, как Ноа завинаги си тръгва от живота му. Сигурен ли си, че говорим за един и същи Ноа Гарити? От Хофман Естейтс, напуснал гимназията Конант, без да завърши. Зак изглеждаше изненадан.
Не ми е казвал, че не е завършил. Знам само, че е бил лайд ресивър в отбора и е бил голяма звезда в гимназията. Зак отново се върна към разказа си. Не мисля, че беше възнамерявал да ми каже, че си му син, защото след това винаги сменяше темата, когато го питах за теб. Аз обаче никога не забравих, че имам брат. Винаги съм се чудил какъв ли си и дали, нали се сещаш, дали ще си допадне ми така нататък. А после миналата седмица видях името ти във вестниците по край случая с сенатор Сандерсън. Ами, просто ми се прииска най-сетне да се запознаем. Кейт прокара рука през косата си. Имаше брат. След като Ноа го беше отписал от живота си, Кейт никога не си бе позволявал да се запита за останалата част от семейство Гарити. Особено като се имаше предвид, че никой от тях не бе опитал да се свърже с него. До днес. Има ли и други? Искам да кажа, имаш ли брат или сестра? Попита той. Зак поклати глава. Не, само аз съм. Какво търсиш, Зак? От мен. Надяваше се, че думите му не бяха прозвучали коравосърдечно, просто се опитваше да осмисли всичко това и да бъде възможно най-директен. Зак свира мене. Виж, разбирам, че за теб съм напълно непознат, обаче... Не знам, навярно някой ден бихме могли да се срещнем на по хамбургер или нещо такова. Да прекараме малко време заедно. Кейт видя жаждата в очите на Зак, поглед, който му беше познат. Защото преди 23 години той бе изпитвал съвсем същото и бе разтворил сърцето си за някой, който му беше почти напълно непознат, точно както правеше Зак сега. Не знаеше нищичко за това, как да бъде брат. И определено не беше готов неочаквано да се здобие с такъв в 4 без 15 в петък след обед. Едно обаче знаеше. Нямаше да причини на това хлапе онова, което Ноа Гарити някога бе сторил на него. Така че кимна. С удоволствие, Зак. Звезда, звезда, звезда. След като Зак си тръгна, Кейт затвори вратата на кабинета си и седна на бюрото си. Двамата се бяха уговорили да обядват заедно другата седмица в едно заведение за хамбургери. Кейт имаше само едно условие и то не търпеше възражения. Не искам Ноа да бъде там. Не ме интересува дали ще му кажеш, че си дошъл да ме видиш, или не. То си е твоя работа. В това между нас обаче той няма място. Разгорещеността му като че ли беше очудила Зак, но той бе кимнал. Окей. Както кажеш. Няма проблем. Кейт не знаеше какво означава това, че Ноа се бе разплакал на мача за купата Роузбол и не искаше да знае. Той беше юрист и работеше с факти. А в този случай имаше само един неопровержим факт, който бе от значение, но Агарити не си бе направил труда да се свърже с него в продължение на 23 години. Не беше част от живота на Кейт и никога нямаше да бъде. Кейт знаеше достатъчно от историята, макар че му беше отнело години, докато навържи нещата. Майка му, Кристин Морган, беше забременяла от Ноа Гарити през последния срок в гимназията. Родителите на Кристин очудващо бяха запазили самообладание, когато разбрали, че дъщеря им, кралицата на класа, чака дете. За сметка на това Ноа направо се шашнал. По-големият му брат бил отпаднал от университета на Илинойс и решил да се премести в Калифорния с един свой приятел, за да открият компания за озеленяване. Когато предложили на Ноа да отиде с тях, той си събрал нещата и потеглил към слънчевия западен бряг, скъсвайки с Кристин, като оставил бележка в шкафчето и в училище. Не ме мрази, бейби. Просто не съм готов да стана баща. За късмет на Кейт, Кристин осъзнала, че готова или не, появата на бебето, което тя решила да задържи, означавала, че някой трябва да постъпи отговорно. Завършила гимназия и се записала в местния колеж. Кейт, който никога не беше причинявал много неудобства на майка си, се появил на бял свят през зимната ваканция, давайки възможност на Кристин с помощта на нейната майка като бавачка да тръгне на лекции през февруари. 2 години по-късно завършила и се прехвърлила, заедно с Кейт, в университета на Северен Илинойс, където се дипломирала като медицинска сестра. Когато Кейт беше на около 5 години, горе-долу по времето, когато двамата с майка му се преместиха в Чикаго и тя започна първата си работа като сестра, взе да задава въпроси за баща си. Много бързо си даде сметка, че това е щекотлив въпрос. Баба му и дядо му се опитваха да заобикалят темата, доколкото им беше възможно, а майка му, едва 23 годишна по онова време, говореше само отрицателни неща за Ноа, как така и не завършил гимназия, как ги зарязал, когато тя забременяла, как нито веднъж не опитал да се свърже с тях.
В крайна сметка Кейт престана да задава въпроси. До онзи ден, 5 години по-късно, когато майка му дойде при него. Той беше в стаята си и играеше видеоигра, преди да си легне, когато тя почука на вратата му и каза, че трябва да си поговорят. Кейт знаеше точно какво означава това. Неприятности. Идеята да пуснем щуреца в роклята на Манди Франклин по време на сутрешното събиране в училище беше на Шон. Майка му скръсти ръце на гърдите си. Не съм чула нищо за никакъв щурец. Сега обаче знам за какво ще си поговорим след това. Тя приседна на леглото до него. Това обаждане по телефона преди малко. Беше баща ти. Кейт остави видеоиграта на страни и се изправи в леглото. Баща му? Какво искаше? Каза ли нещо за мен? Да. Върнал се от Калифорния и иска да те види. Кейт усети вълнение, но и мъничко притеснение в стомаха си, както докато чакаше на опашка, преди да се качи на скоростното влакче. Ти какво му отговори? Казах му, че зависи от теб. Тя не продължи и Кейт се зачуди дали това не е някакъв тест. Ще се ядосаш ли, ако кажа да? Попита той предпазливо. Майка му поклати глава. Няма да се ядосам, миличък. Тя посегна и отметна кичур коса от челото му. Ти решаваш. Кейт се замисли. Кога иска да ме види? Утре. Искам да го видя. Майка му кимна, сякаш бе очаквала този отговор. Добре. Ще му съобщя. Усмихваш се с онази особена усмивка, каза Кейт. Онази фалшивата, която използваш винаги когато госпожа Креймър дойде, за да ни напомни, че тревата ни е прекалено висока. Е, госпожа Креймър би трябвало да си намери нещо по-хубаво за правене от това, да следи моравите на съседите си. Изведнъж тя се пресегна и го взе в прегръдките си. Утре ще се постарая за усмивката си, Кейт. За теб. Беше го завила, а после бе легнала до него, както правеше само когато той беше болен или в нощи като онази, когато беше сигурен, че е чул странно стържене в дрешника си, след като по-големият брат на Шон ги беше оставил да изгледат кошмари на Елм Стрит. Има ли нещо, което искаш да ме попиташ? Каза тя, докато и двамата се взираха в тавана, сложили глави върху възглавницата му. Може ли да ми кажеш нещо за него? Кейт замълча за миг. Обаче, мамо, може ли този път да е нещо хубаво? Майка му преглътна и избърса очите си и Кейт се притесни дали не беше отишъл твърде далеч. Тя се обърна, за да го погледне. Не съм те прецакала напълно, нали? Кейт се престори, че се замисля над това. Дори и да си, вероятно няма да го разбера. Тя се усмихна, точно както Кейт се беше надявал, а после пъхна ръка под възглавницата, намествайки се по-удобно. Добре тогава. 3 хубави неща за Ноагарити. Може да разсмива хората. В гимназията всички искаха да бъдат приятели с него. Второ, той е невероятен футболист. Винаги когато топката беше в него, целият стадион скандираше толкова силно, че сигурно можеше да се чуе на цяла миля оттам. И накрая, тя замълча за миг, сякаш това бе най-важното, забавно ни ми каза, че е прекарал цял час, избирайки цветята за корсажа ми. Каза, че не могъл да намери нищо толкова красиво, колкото мен. Кейт прехвърли през главата си тези скъпоценни късчета информация, повече, отколкото бе научил за Ноагарити в продължение на 10 години. Реши, че това с цветята звучи малко сладникаво и тъпо, но другите неща бяха готини. И не можа да се сдържи да не зададе още един въпрос. Приличам ли на него, мамо? Тя го докосна лекичко по бузата. Одрал си му кожата. На следващата сутрин стомахът му отново беше като преди скоростното влакче. Майка му като че ли понечи да каже нещо, когато той излезе от стаята си, облечен в най-хубавата си риза, но после прехапа устни и отново се залови с приготвянето на закуската. Точно преди обяд с половин час закъснение, вероятно заради трафика Кейт чу как една кола спира пред тях. Неспособен да се сдържи, той изтича в дневната и погледна през прозореца. Той беше. Пред очите му един мъж, облечен в кафяво кожено яке, слезе от черната поочукана кола. Погледна къщата за миг, а после пъхна ръце в джобовете на якето си и се приближи до входната врата. Когато звънецът иззвъня, Кейт се дръпна назад, без да знае какво да направи или да каже. Майка му отвори вратата, каза тихичко няколко думи, които той не можа да долови, и ето че след 10 години баща му най-сетне беше тук, стоеше в дневната и ми изглеждаше невероятно висок и готин в коженото си яке.
Изведнъж всичко се промени. Кейт вече не беше нервен, нито развълнуван. Беше ядосен. Беше му отнело 10 години, за да се появи. Леле. Ноа хвърли поглед към майка му. Одрал ми е кожата. Тя му отвърна с една от онези фалшиви усмивки. Това вероятно не би те очудило толкова, ако беше идвал и преди. Ноа посочи към Кейт. Сега ли ще го направим, пред детето? Детето мисли същото, заяви Кейт предизвикателно. И Ноа, и майка му го погледнаха. Кейт се приготви да му дръпнат конско, бяха го учили да не отговаря на възрастните и винаги да е любезен, но такова не последва. Вместо това майка му кимна. Е, ще ви оставя да си поговорите. И като му намигна окоръжително, ги остави сами. Миг по-късно Кейт чу подрънкване на купички от към кухнята. Ноа се размърда неловко. Да си поговорим. Окей. Той махна към дивана. Защо не седнем? Обзалагам се, че имаш цял куп въпроси. Засмя се, сякаш това беше адски смешно. Кейт го последва на дивана, мислейки си, че майка му би могла да спомене още нещо предишната вечер, че баща му е задник. Настани се в другия край на дивана, твърдо решен да изглежда суров. Определено имаше цял куп въпроси и най-вече един. Защо не дойде да ме видиш досега? Ноа примига. Е, добре. Уважавам мъж, който казва онова, което мисли. Нов смях. Кейт го изгледа свирепо. Ноа се прокашля. Ами, сложно е, Кейт. Бях почти дете, когато ти се роди. Майка ми е била на същите години и въпреки това ме е искала. Ноа потръпна. Исусе, изобщо не си поплюваш, а? Той въздъхна. Предполагам, че трябваше да открия себе си. Той го погледна. Знам, че не ти е ясно, но може би един ден, когато си по-голям, ще го разбереш. Затова ли дойде сега? Защото си открил себе си? Като някакъв адвокат си с тези въпроси. Ноа се усмихна. Снощи майка ти ми каза колко си умен. От нея си го взел, да знаеш. Кейт реши, че ще е най-добре да си замълчи. Обаче, много ясно. Не ми отговори, изтъкна той. Опитвам се да открия себе си, Кейт. Наистина се опитвам. Ново мълчание. Чух, че обичаш футбола, каза Ноа най-сетне. Знаеш ли, някога и аз играех футбол. Кейт опита да си придаде незаинтересован вид. Биваше ли те? Ноа наклони глава и го огледа преценяващо. Защо да не ти покажа? Хванат неподготвен от предложението, Кейт се огледа наоколо. Сега. Аха. Върви да си донесеш топката. Ще те чакам на двора. И сякаш се бяха уговорили, той стана и се отправи към вратата. Тъй като не знаеше какво друго да направи, Кейт отиде в стаята си, за да вземе топката. Когато излезе навън, видя Ноа да го чака на тротуара, пушейки цигара. Той изпусна струйка дим и му кимна. На каква позиция играеш? Куотърбек. Ноа дръпна за последен път от цигарата и я хвърли в канавката. Да те видим как хвърляш. Той застана в другия край на моравата, на десетина метра от Кейт. Кейт отстъпи назад и хвърли. Без дори да се помръдне, Ноа лови топката до гърдите си. Не беше лошо. Сега пробвай в движение. Госпожа Креймър казва, че не ни е разрешено да тичаме по моравата й. Така ли? Е, да видим дали не бих могъл да я накарам да направи изключение. Стиснал топката под мишница, Ноа пое по пътеката, отвеждаща до входната врата на госпожа Креймър, и натисна звънеца. Няколко секунди по-късно тя отвори. Кейт видя как Ноа каза нещо и посочи топката. А после се усмихна и продължи да говори за изумление на Кейт, госпожа Креймър се засмя. Дори не беше подозирал, че това е възможно. Миг по-късно Ноа си тръгна, помахвайки и за довиждане. Затича се и подхвърли топката на Кейт. Всичко е наред. Имаме разрешение, каза Ноа, след като Кейт я улови. И ето че Кейт играеше футбол с баща си в един свеж есенен следобед. Съвсем простичък миг, двама души си подхвърляха топка, и все пак толкова съвършен, че лицето едва не го заболя, толкова широко се усмихваше. Не искаше да хареса Ноае, по-скоро не можеше, обаче него наистина го биваше в футбола. Е, да, майка му се опитваше да му помага с тренировките, както и дядо му понякога, ала и двамата толкова често изпускаха пасовете му, че прекарваха повечето време, търсейки топката из храстите на госпожа Креймър. Освен това никой от тях не разбираше особено от играта, така че през половината от времето майка му стоеше, когато би трябвало да тича, и обратното.
Еланоа. Е, той правеше всичко точно както трябва. На няколко пъти Кейт забеляза майка си да надниква през прозореца и махаше, за да я увери, че всичко е наред. Тя сигурно изпитваше тайничко облегчение. Сега, когато баща му се беше върнал, вече не беше нужно да се мъчи да му помага с тренировките. Но вероятно можеше да го научи и на други неща, като например, как да поправи коли и развалени миялни и пещи за отопление, така че да не трябва всеки път да викат майстор, когато нещо се повреди. Готов бе да се обзаложи, че Ноа знае цял куп такива неща. След няколко часа, когато и двамата бяха толкова изморени, че едва се държаха на краката си, Кейт рухна на земята до Ноа. Ноа извади пакет цигари и запалка от задния джоб на дънките си и запали. Майка ти беше права. Наистина те бива. Той се пресегна и разроши косата на Кейт. Един ден токувиш си станал по-добър от мен. Кейт усети, че се задушава от гордост и можа само да кимне. Ноа отпусна ръце на коленете си, а цигарата висеше между пръстите му. Слушай. Един мой приятел има два билета за мача на Белърс тази неделя, но не може да ги използва. Предложи ми ги и си помислих дали не би искал да отидеш. С теб. Попита Кейт. Ноа се засмя. Да, с мен. От вълнение Кейт едва успя да изкара думите. Би било страхотно. Замълча, а после нещо в него, нещо предпазливо и неловко, и все пак изпълнено с надежда, го накара да продължи. Благодаря, татко. Изражението на Ноа се промени, моментно колебание в усмивката му, преди да кимне. Няма защо, хлапе. В понеделник Кейт се похвали на всичките си съученици, че този уикенд баща му ще го заведе на мача на Белърс. Дори Шон, който това лято беше ходил на няколко мача на Къбс с баща си и брат си, беше впечатлен. В събота вечерта толкова се вълнуваше, че едва успя да изтърпи поученията на майка си за това, как на двамата с Ноа не им било разрешено да ходят никъде, ама наистина никъде, освен на мача и обратно, как била пъхнала няколко монети в джоба на якето му, така че да може да й се обади от някой уличен телефон, за всеки случай. На следващата сутрин Кейт се облече и изгълта набързо закуската си. Мачът започваше на обяд, така че Ноа беше обещал да го вземе в 11. В 11 без 15, неспособен да се сдържа повече, той седна до прозореца в дневната и зачака. В 11 и 15 все още чакаше. И миналия път закъсня. Ще дойде, мамо, каза и той. В 12 часа, когато мачът вече бе започнал, той разбра. Но Агарити му беше направил проба, единственият шанс на Кейт да има баща. И той се беше провалил. Звезда, звезда, звезда. Кейт изпусна дъха си и прокара ръка пред устата си, загледан през прозореца на офиса. Много отдавна бе погребал проблемите си с Ноа Гарити и те трябваше да останат погребани. За щастие, беше петък вечер, което означаваше, че може да се прибере вкъщи, да си налее силно питие и да забрави за всичко това. А после изведнъж се сети. Петък вечер. Мамка му. Погледна си часовника и установи, че закъснява с 10 минути за срещата си с Брук Паркър. За миг си помисли дали да не й прати SMS, че е възпрепятствен, но тя вероятно вече го чакаше в заведението, несъмнено заета с това, да измисля всички онези сладки саркастични забележки, които щеше да запрати в лицето му, когато той най-сетне се появи. Не беше сигурен дали от това му се прииска да отиде повече или по-малко. Грабна куфърчето си, напъха вътре няколко папки с документи, които искаше да прегледа през уикенда, и излезе навън, за да си вземе такси. Барнесуно, едно от заведенията на Стърлинг, беше италианска пицария и винен бар недалеч от Мичиган Авеню. Уличката беше еднопосочна, с движение в обратната посока и като знаеше какъв е трафикът в петък вечер, Кейт помоли шофьора да го остави на една пресечка оттам, за да спести време. Тръгна забързано към ресторанта. Първият човек, когато видя в топлия интериор с неизмазани тухли, беше Брук. Бъбреше си с салонната управителка и изглеждаше точно така, както си я беше представил този следобед, изискана ядски секси с полата и високите си токчета. Той тръгна към нея. Знам, че закъснях, започна, когато се приближи до нея, прекъсвайки я в мига, в който тя отвори уста. Съжалявам. Имах. Странен следобед. Тя го погледна изпитателно и Кейт с закъснение си даде сметка, че беше разхлабил вратовръзката си и беше разкопчал най-горното копче на ризата си, докато отново и отново прехвърляше през ума си всичко, което Зак му беше сервирал по-рано през деня.
Освен това беше почти сигурен, че косата му е разрошена, след като толкова пъти беше прокарвал пръсти през нея. Не беше точно начинът, по който изглеждаше обикновено в професионална обстановка. Така че се приготви да посрещне неизбежния саркастичен коментар. Имаше вид на човек, който има нужда от едно питие, Морган. А после неочаквано изражението й омекна и тя наклони глава към масите. Защо не седнем? Изненадващо, Кейт почувства нещо странно в гърдите си, като малка лодка, подмятена от разбушувалото се море, върната изведнъж в правилния курс от топъл, спокоен бриз. Докато салонната управителка ги отвеждаше до масата им, той хвърли поглед към Брук. Благодаря. Тя срещна очите му с лека усмивка. И аз съм имала такива дни, Кейт. Колкото искаш.